Темата е важна, няма да има на изпита, но е важно да я знаете като девелопери. Въведение в перформанса на базите данни. И по-скоро тук ще разгледаме някои по-важни концепции, като кои са факторите, които влияят върху перформанса на нашата база данни. Ще видите, че не са само заявките, не са само начина, по който си пишем anti-фреймворка, макар че това е една от основните причини за бавни заявки. Ще видим какво са екзекюшън плановете и как можем на базата на тях да разбираме какво точно се опитва SQL сервера да направи в нашата база данни, с нашата заявка, как планира или как реално изпълнява заявката, какво е table scan, nested loop, сложност от тези операции, merge join, hash join и така нататък, индексик, след което ще разгледаме различните видове индекси в базите данни, кластеризирани индекси, некластеризирани индекси, и как можем да приложим два подхода, два трика, с които да си оптимизираме работата, ако въпреки това, че сме направили индекси, въпреки че сме направили най-добрата заявка, пак имаме проблеми с перформанса, тогава можем да приложим добре познатата от доста време техника за кеширане на данните. В случая кеширането ще е на ниво SQL, на ниво записване на данните в друга таблица. И накрая ще поговорим за друг подход за оптимизиране при работата, партишенинг на таблиците, т.е. разхвърляне на таблиците по отделни файлове, по отделни хард дискове, отделни физически машини, дори така че всяка от тях да работи независимо и да бъркаме всяка една от тях при определени условия, свързани с нашите данни. Добре, кои са факторите, които влияят върху перформанса на нашата база данни? Първият основен фактор, това е хардуера. Това е нещо, което не зависи от нас като девелопери, но е важно да знаем, че има някои неща, които оказват влияние върху перформанса на базата. На първо място най-голямо влияние оказват RAM паметта и storage, върху който работят нашите бази данни. RAM паметта, знаете, че в нея тя е бърза памет, памет в която специално SQL сервера зарежда някакви неща, когато ние сме поискали данни, той ги запазва там, ако пак ги поискам да ги извадим директно от RAM-та, не обработва, не бърка по хард диска многократно за тях и общо взето колкото RAM имаме, толкова RAM SQL сервера ще глътне. Така работи. От тази гледна точка той е една голяма ламя и когато колкото повече му дадем, ако закачим още RAM и още RAM, той ще продължава консистентно да си я пълни на 95%, разбира се, давайки някакъв въздух на останалите приложения. Сега, това нещо по принцип се случва заради дефолтните настройки на SQL сервера. Ние след малко ще поговорим за тях и ще видим някои полезни настройки, които можем да променим. Но нещо друго, което е важно да се отбележи, хубаво е SQL сервера да работи самостоятелно на машина. Тоест, както да кажем в нашия случай с студентската система, студентската система и BGCoder шерват обща инстанция на SQL сервер, която обща инстанция работи на една виртуална машина самостоятелно. Тоест, само тя единствено се разполага с целите налични ресурси на машината, на която е SQL сервер. Няма web приложения там, няма IIS, няма Elasticsearch и всякакви други сервиси, които да работят. Единствено и само SQL сервер самостоятелно, като както се досещате винаги от 8 GB дадени RAM, тя ползва 7,8 заедно с Windows и остават някакви 200 MB, които ако се наложи нещо друго да се ползва. А когато е самостоятелна SQL сервера на тази машина, не се налага друг да ползва тези ресурси, така че в този случай нямаме проблем. Знаете, RAM паметта е стотици пъти по-бърза от хард диска. Пак зависи, разбира се, от какъв хард диск, сложим хард дискове в RAID CV и SSD-та, които достигат доста висок перформанс, но RAM паметта винаги е десетки, ако не стотици пъти по-бърза от хард диска. Затова зареждането на неща от хард диска, където действително физически се намират нашите данни, в RAM паметта, тази техника, която SQL сервера използва и съответно кешира тези данни, оказва много хубаво влияние върху перформанс.
колкото, ако може цялата база данни да се дигне в RAM паметта, разбира се, стига тя да е persistent, тя се записва на хард диска, това ще донесе най-добър перформанс. Друго свързано с хардуера са CPU-тата. Една съвременна машина има процесори, процесор с поне 2 ядра, поне даже по-съвременните поне 4 ядра, като големите машини, машините, които провайдват storage или SQL Server инстанции за, да кажем, Bing, MSN, за Stack Overflow, който също използва SQL Server, те обикновено използват не само повече от един, не само повече от едно ядро, не само повече от един физически процесор, който се намира на дъното на сървъра, ами използват и комбинация или клъстър от няколко SQL сървъра, които работят паралелно. Това е една друга техника, която и възможност, която SQL сървъра дава, както и повечето съвременни бази данни, да скалира. Тоест, това, което може да се направи на една машина, да се пръсне на 5 машини с load balancer и този load balancer да пресиства данните на тези 5 машини, да дърпа паралелно, синхронно данни от няколко от тях, да ги използва пълноценно всичките и по този начин да намали конкретното натоварване, ако всичко ще да бъде на една машина. И тук, ако трябва да говоря малко по-абстрактно, например Google, които не ползват, разбира се, SQL Server, те си имат, не ползват и MySQL, не ползват и Oracle, те си имат Bigtable, ако не се лъжи, се казваше тяхната собствена имплементация на база данни, която отново, за да провайднат google.com като ресурси и възможност да обработи всички тези заявки, които непрекъснато се случват, предполагам, стотици хиляди или милиони в секунда, те трябва да имат, няма как единствен сървър да ги обработи. Те имат пръснати клъстър от сървъри, които чрез load balancer съответно си разпределят това натоварване. И SQL Server и другите съвременни бази данни поддържат именно такова разпределение на ресурсите. Какво ни носи повече ядра и повече процесори в рамките на една машина? Ами носи ни възможността да изпълняваме заявките паралелно, възможността от паралелизъм при изчисленията, възможността да изпълняваме или да се възползваме максимално добре от възможностите на паралелното програмиране, което SQL Server го прави. Така, ако оставим на страна CPU-то и RAM-то, които са ясни, оттам нататък огромно влияние върху перформанса оказва сториджа. Бързината, с която хард диска отговаря на заявката на SQL Server. Бързината, с която когато попитаме, примерно, прочетиме този блок, ето този файл, ние получаваме реално този блок от този файл, е изключително значение на SQL Server. Много от операциите, които SQL Server прави, са свързани именно с такива физически бъркания по хард диска. Ако базата ни данни е огромна и не се побира в RAM паметта и не мога да я кешира, няма достатъчно RAM и така нататък, при много обстоятелства се стига до така наречените physical IO операции или операции, които реално бъркат в хард диск. Съответно. Имаме и другите така наречени logical IO операции, които са операции, които не бъркат в RAM паметта или по-скоро не се стига до бъркане в хард диск. Значи това са Physical и Logical IO. След малко ще ги видите в Execution плановете, къде се появяват. И когато видите Physical IO, значи се наложи в базата данни да бръкне физически да прочете някой файл. Да, сториджът от изключително значение. SSD дисковете бустват изключително много перформанса на базите данни. SSD дисковете, за разлика от хард дисковете, работят както работи RAM паметта. Тоест, при тях нямаме никаква механика. Нямаме, за разлика от нормалните хард дискове, където се въртят едни глави и има едни глави, които ходят по няколко такива глави, четат нагоре-надолу, като плочите едно време кръглите плочи. И аз не съм бил това време, но знаете какво е плочи. Подобен начин, разбира се, много по-наситно, не с истински плочи и така нататък, но
принципът е същия. Имаме глава, която ходи по тези данни. И всичко е физическо. При SSD дисковете, както при RAM паметта, всичко е електронно. Няма никаква механика при тях. Затова и при тях така наречения seek time клони към 0. Seek time е времето, за което главата на хард диска физически се премества на правилното място, така че да може да прочете файл и да събере съответно първия блок от файла да го намери. А при SSD дисковете нямаме такова нещо. Те директно с електричество работят и намират правилното място, където файла да бъде прочетен и веднага говориш, т.е. техния seek time клони към 0, докато seek time примерно преди хард диск на настолна машина е от порядъка на 4-5 милисекунди. При всеки път, когато се опитате да достъпите някакъв файл. Друго, специално тези обикновените дискове, те имат всяка глава си обикновено собствен четец, което малко оптимизира работата, но въпреки това те са бавни. Така, SSD-тата са препоръчителни за хардвер при SQL сервера. Той много добре се оправя с тях, много добре се възползва от подобрението в перформанса при тези хард дискове. Друго, което много често се използва като техника, това са RAID масивите. RAID масивите представляват комбинация от няколко хард диска, комбинирани заедно, да работят като един или като няколко. Примерно, при RAID, да кажем 10, можем да закачим 8 хард диска, които да работят като 6. Реално, вие ще имате сториджа, който 6 хард диска ви предлагат. Примерно, 2 от тях ще бъдат за redundancy, т.е. ако нещо изгори, или примерно при RAID 5, да, може да имате 8 хард диска, от тях да използвате физически 6. Какво означава, защо само 6 от тези 8? Защото ако изгори един от тези 8 хард диска, другите продължават да работят и не губите никакви данни, абсолютно никакви данни. Може да замените изгорелия хард диск с нов, да се дистрибутират отново данните, да се RAID масива да се оправи и след това да продължавате да си работите с 6 от 8 хард диска. Друго, за което RAID масивите помагат е като пускат паралелно заявки в два хард диска, които работят като един, например. Няколко хард диска, които работят дублицирано, като един, като половината от пространството, което предлага сумата от хард дисковете. Съответно, това пък ви позволява да пускате двойно по-бързо, да четете от различни места, паралелно, като обаче писането естествено трябва да става на двете места. Така, толкова за хардуера, той до голяма степен не зависи от нас, хубаво е да знаем как работи, разбира се, и с какви ресурси разполагаме. Но това е нещо, което ние като девелопери не можем да контролираме, затова си има отделни администратори. Сега, настройките на операционната система също оказва влияние върху начина на работа на SQL сервер. Даже след малко ще покажем една конкретна настройка, която ако разрешим на SQL сервера да се възползва от нея, създаването на бази данни става много по-бързо. Друго, свързано с операционните системи, всичко ненужно, разбира се, което по един или друг начин хъпи някакви системни ресурси, би следвало да не работи на сървъра, на който работи SQL сървъра. Последни версии на всички драйвери винаги са полезни, защото помагат да се изчистят някакви проблеми. Последните апдейти на Windows също правят проблеми, макар че има и случаи, в които създават проблеми, но в повечето ситуации оправят такива, съответно и проблеми свързани с перформанс. Настройките на мрежата и самата мрежа. Ако SQL сервера не се намира физически на машина, която не е там, където примерно веб приложението, което ще използва, т.е. машини са отделени, трябва между тях да тече много бързо комуникация. Например, някакъв оптичен кабел, който да пренася много бързо данни. Също настройките, свързани с мрежата, трябва да позволяват пълно използване на ресурсите, които мрежата позволява на целия трафик. Така и една концепция, която също е свързана с не толкова с базите данни, колкото с операционните системи като цяло, така наречените пейдж файлове. Пейдж файловете представляват
така наречената виртуална памет, която физически се намира на хард диск. Това е файл, който се използва, когато не ни достига достатъчно RAM от компютъра, за да запазва данните в RAM паметта, част от тях, в този файл на хард диск. Съответно, тъй като това е файл на хард диска, нищо се използва като място, което да съхраняваме неща от RAM паметта, се досеща, че това нещо е много бавно. Всеки път, когато трябва да прочетем някакви данни, които се намират там, а не в истинската RAM памет, съответно трябва да бръкнем да прочетем, което, както казахме, е стотици пъти по-бавно, отколкото истинската RAM памет. Така че, ако все пак ни трябва повече RAM, или си слагаме повече RAM, или този patch файл го слагаме на отделен хард диск, на който не се намират файловете, защото е файловете на база данни, защото база данни почти непрекъснато ще цикли, ще върти нещо и ще чете от хард диска. Ако сложим този patch файл на друг хард диск, той ще си работи паралелно, независимо от хард диска на базата данни. И съответно ще е по-бързо. Препоръката е по-скоро, нали, да нямаме такъв patch файл въобще и да имаме достатъчно количество RAM памет, с която да работим. Така, други неща, от които перформанса на базите данни зависят, вече малко по-близки до нашата работа. Първото е версията, с която SQL сервера работи. Както всеки софтуер на Microsoft, колкото повече пари давате, толкова повече неща получавате като продукт. Експрес версията, както се усеща, си има своите ограничения. Например, експрес версията не ви позволява да използвате повече от едно ядро, не ви позволява да използвате повече от 1 или там 4 гигабайта хард диск за всяка една база данни, не ви позволява примерно повече от хикс 8-4 гигабайта RAM да използвате. Тоест, експреса е изцяло за тестване, за да можем да си рънем базата, да си напишем приложението и вече когато искаме да го хостнем и то да работи в реална среда, тогава трябва да си купим някоя от версиите на SQL Server, които хич не са ефтини. Enterprise е стъпвана над $10,000 лиценз. Visual Studio Ultimate 2013 също струваше над $10,000, макар че сега вече е малко по-ефтино. Enterprise Edition на SQL Server е доста скъп. Тъй като предоставя и съответно много cutting edge технология за база данни. Oracle също е по-скъпи, така че отделен въпрос. MySQL са безплатни, но и те са безплатни, ако сте некомерциална организация. Ако изкарвате много пари, ще трябва да си купите не community версията, а платената. Примерно, така че базите данни са си някакъв ресурс. Както и да е. Standard Edition, пък, който е най-евтиният платен Edition, ви ограничава, ако можем да кажем, че това ограничение, до 64 гигабайта RAM и 16 ядра сумарно, които може SQL Server да ползва в рамките на машината. Като ако това ви се струва много, има сървъри с по терабайти RAM памет, с по няколко процесора, които работят в рамките на една дънна платка. Да не говорим, че има и няколко, нали, по-разширения вариант, много SQL сървъри, които се намират на отделни физически машини, които работят паралелно през някакъв load balancer. Enterprise Edition не ви поставя никакви ограничения, съответно, както казвам, това е доста скъп. И включва някакви фичери, които имаме само в Enterprise. Например, фичери свързани с Data Warehouse, към който ще поговорим за малко. Фичери свързани с репликацията на базите данни, т.е. възможност да имате много бази данни на много места или една база данни пръста на много места и комуникацията между тези места. Това всичко става автоматично от SQL Server, но естествено идва с по-високите лицензи. Така, SQL Server настройките, сега след малко ще покажем няколко примерчета, също оказват влияние върху перформанс, пряко влияние. Начина по който колко RAM памет използва SQL Server, начина по който оголемява файловете, в които запазват данните, ще поговорим и за тях след малко. Всички настройки свързани с SQL Server. Всяка настройка си има някаква цел. Отново тук ние като девелопери няма да настроим SQL сервера. Ако сме в хубава фирма, ще си има администраторите, ще са достатъчно адекватни да знаят коя настройка какво прави и да настроят хубаво SQL сервера.
Или поне да прочитат някъде добри настройки или хубави дефолт настройки за SQL Server. Дефолтните настройки на Microsoft не струват. Това е истината. Има много... Дефолтните настройки са останали от SQL Server 2000-та година. Някои са останали заради backward compatibility, такива каквито са в момента, за да не си инсталирате нов SQL Server или да си чупите приложението. Също така, дефолтните настройки не са не са някаква панацея, която върши работа за абсолютно всички случаи. Всеки си преценява според неговите нужди, според начинът по който използва база данни, какви настройки би искал да има съответно на инстанцията си. Индексите, статистиките, Q-фактора, за Q-фактора също ще поговорим, за индексите също ще поговорим, но редовното апдейтване на статистиките и на системните индекси доста помага, като това обикновено се прави автоматично от SQL Server. Статистиките водят информация и си водят бележки и записки по какъв начин ние използваме базата данни, какви всъщност данни и как са пръснати в базата данни и на базата на тези статистики те генерират по-адекватни execution планове за нашите заявки, които да се изпълнят. Ще стигнем до тях след малко. Други неща свързани с перформанса, вече които си зависят от нас. Най-важното това са начинът по който сме структурирали базата данни. Ако ние сме си направили кеш таблици, кеш колони, използвали сме правилните типове данни, сложили сме правилните индекси и констрейнти, съответно, би следвало да очакваме, че перформанса ще ни е добър. И поне би следвало нашите грешки да оказват влияние върху перформанса. Оттам нататък, по-конкретно за отделните точки, нормализацията на базата данни води до по-бавна база данни. Но пък не нормализацията на базата данни води до повторения данни. И тук трябва да има някакъв баланс, при който хем да имаме хубава нормализация на базата данни, хем всичко да ни е в отделни таблици, както сме учили, хем и тук-там да имаме по някоя колона, която да представлява кеш колона, която да сумаризира някакви данни и вместо ние всеки път да джойваме няколко таблици, директно да държим тази колона актуална и да използваме като информация. Също, ако имаме някакви огромни или често срещани заявки, които да генерират някакви резултати, може да ги направим на view и съответно да ги запишем в някаква кеш таблица. Сбърканите типове данни също ще покажа пример след малко. С една заявка, която дори да имаме индекс по, дори да имаме индекс по колоната, ако ние търсим не като правилния тип данни, който е в колоната, а като примерно вместо DateTime търсим string или вместо string търсим DateTime, съответно този conversion, който трябва да се случва всеки път, ще забави заявката, въпреки наличието на индекс там. Индексите също са много важна тема. Те са свързани с това да направим допълнителна структура от данни, която да прикрепим към нашите таблици, която структура от данни да ни позволи бързо да търсим по тази таблица, по някоя конкретна колона или комбинация от колони. Ще видите, че също така SQL Server by default не прави индекси по едни от най-използваните колони, а именно foreign keyword-ите. Foreign keyword-ите by default нямат индекси. И всеки join, който правим, ако ние сме си добавили индекс, е бавен. Съответно. За разлика от Oracle, примерно Oracle, на всяка колона, която е foreign key, те слагат индекс. Задължително. За да ни улеснят. Но ние трябва на всяка foreign key колона сами да си правим индекси. Тъй като по foreign key колоната най-често се join-ва. Констрейнтите, които добавяме в SQL Server, му помагат да се ориентира с какви данни разполагаме в таблицата или конкретната колона. Ако ние сме казали, че годината year, което сме сложили да кажем integer или small int, тази колона, ако сме казали, че е между примерно 1900-та и 2100-та, това помага на SQL Server да се ориентира и този constraint да му подсигури със сигурност, че нямаме данни, които да са по-малко от 1900 и по-големи от 2100 в тази колона. Който пък му позволява, когато правим кластеризираме или когато пускаме някакви търсения, съответно, да приложи отново правилния подход при търсенето и правилния
execution план. Тригерите, колкото и да са полезни, обикновено са бавни. Тригерите, когато примерно се случи нещо, update, delete, те минават ред по ред. За всеки от редовете, които съответно ние ще апдейтнем, делитнем или селектнем, или апдейтнем, делитнем или променим. Не. Инсъртнем, точно така. Ще минат ред по ред за всеки един от тях и ще изпълнят някакъв код, което съответно е бавно. Вютата, индексираните вюта ни помагат, партишнинга, както ще поговорим по-късно, ни помагат с перформанса, настройките на SQL сервера и кластеризирането също са фактори, които подобряват перформанс. Това е към допълнение, нали, това е на ниво SQL сервер, към допълнение към перформанс нещата, които сте учили в лекцията за IT Framework Performance. И ги припомням, за да ги запомните. Първото и най-важно е да внимавате каква заявка пишете. Винаги, моят съвет е винаги да си правите проекция. Тоест, винаги да казвате точка, select и да кажете кои данни ви трябва и да работите само с тези данни, които сте си взели. А не точка, дай ми всички студенти, после forage на курсовете на студентите и получавате N плюс 1. Ако предварително сте казали първо точка include или точка select, дай ми името на студента и списък от имената на курсовете му, вие дърпате само тези данни на базата, които ви трябва. Така че проекцията е много важна. Select звезда, заявките са бавни. Те правят индекс CAN, след малко ще поговорим за това, което обикаля абсолютно цялата база, за да ви върне данните, които искате. Така, другото важно нещо при перформанса на NT Framework е да внимавате кога извиквате кога извиквате материализацията на данните. Тоест, в кой момент вие викате точка to list или точка first or default, трябва да я викнете в последния момент. Тоест, след като вие сте натрупали върху линк заявката, която искате, съответно точка select, order by, group by, join и така нататък, вие сте си направили заявката, тя до момента, до който вие не кажете to list или first or default, или която е от материализационните функции, тя няма да се бръкне в базата да се вземе тия данни. Ще се генерира заявката накрая, когато вие сте готови вече, конструирали сте я с fluent интерфейса, който ви позволява линк, и когато кажете точка to list, тогава се генерира един огромен 200-300-1000 редов SQL, който не винаги е оптимален, и се дърпат данните от базата данни. Апдейта също, delete и create не са бач заявки в NT Framework 6, което също ако искате да изтриете всички записи, които имат ID, foreign key някакъв по ID, вие трябва да направите и фуришите един по един. Едва ли не ги дърпят от базата, за да може да ги изтриете. Което е глупо за NT Framework, но останало така заради това, че той стъпва върху огромно количество стар код. В Entity Framework 7 за тези неща са помислено и те работят доста по-адекватно. Също, заявките, които генерира NT Framework 7 са доста по-адекватни от NT Framework 6. Но, за съжаление, NT Framework 7 е още в бета версия и до края на годината не е ясно дали ще излезе официално, но пък, за сметка на това, ние ще го учим като допълнителна лекция в курса по ASP.NET MVC. Там ще учим, освен стабилната версия, ще учим и новата бета версия, за да видите какви готини неща са вкарали там. Така. Друго нещо свързано с NT Framework е, че то не винаги генерира най-адекватната заявка. Може някакъв селект, който вие може да напишете на един ред с много по-малко символи, много по-малко обикаляния, той да го направи с 5-6 реда. Има такива случаи и тия 5-6 реда, разбира се, да включват излишни заявки, не просто нови редове, т.е. излишни оператори. Така че не винаги NT Framework генерира най-адекватната заявка, но за нашите девелопърски нужди е идеално, т.е. Чак толкова оптимизацията на заявките няма да ни спести перформанс, колкото ще ни спести пък време като девелопери, това че ползваме NT Framework. Така. Друго, свързано вече пак с базите данни, ефективната заявка означава по-добър перформанс. Не винаги обаче можем да пренапишем всяка заявка, да направим по-ефективно. Има някакъв лимит на това нещо. Като вие сте виждали как при NT Framework можем да разглеждаме какви заявки той генерира, нали, през някакъв профайлър,
Когато пишем заявки за SQL, ние си ги, може да си разгледаме техния, техния execution план, за да съответно си ги оптимизираме чрез него. Хубаво е правилното използване на индекси и правилното слагане на индекси също е също подобрява ефективността на нашите заявки и колко реално хард диск операции се случват, колкото по-малко, толкова по-добре. Това е логично, съответно нашата заявка може да изглежда по-дълго и по-сложна, но ако тя се възползва от някакви индекси, за които ние знаем, например Column Store, взима само някои от заявките, Java, правилните неща, има правилните индекси, може тези бъркания по хард диска и ровения да ги намалим. Това може, разбира се, сторонните процедури, като голям, най-голям, всъщност не, един от най-големите най-големите неща, които зависи, от които зависи перформанса, това е дизайна на нашата база. Ние сме си направили грозен дизайн, неефективен, нямаме правилните индекси, не кешираме и не пишем ефективни заявки. Имаме плюс едно, всички тези фреймвори проблеми казваме с точка students, точка toList, точка where и после чудим, що с тези списък с студенти лети между сървъра и web приложението, примерно. Нормално е, перформансът ни е слаб. Като, разбира се, всяко нещо трябва да си има някакви граници, перформансът трябва да се оптимизира до някакъв момент. Не може да безкрайно оптимизираме, оптимизираме до там, докъдето клиентите ни са доволни от бързината, с която работи нашето приложение. Все пак времето на програмиста също е някакъв ресурс, така че трябва да има баланс. Сега, преди да продължим нататък, съм ви подготвил няколко дема, свързани с настройките на базите данни. Така, първото нещо, значи, за да отворим настройките на базите данни, даваме properties върху сървъра. И тук ни се отварят съответно информация за сървъра и някакви екрани с настройки, които ние можем да пипаме визуално. Като естествено, ние ги променяме в production сервер по този начин, отваряйки си по-менеджер на студиото и цъкайки с мишката. Те се променят, всяка една от тях може да се промени с заявка. Съответно, както дърпаме данни от базата и апдейтваме, така можем да дърпаме и да апдейтваме настройки. Първото нещо, това е, забележете, дефолтната стойност на максималната памет, която сървъра може да ползва. Значи това е в мегабайти, гигабайти, терабайти, петабайти, 2 петабайта. Значи, ако имам 2 петабайта и ако има какво да запиша си по сървъра от тях, ще ги използвам. В случая, тъй като на моята машина работи само SQL сървъра, т.е. не работи само SQL сървъра, аз не искам той да, ако почне да го ползвам интензивно, да почне ми гълта цялата RAM памет. И в случая можем да си сложим някаква адекватна настройка, като хубава тази настройка да е, примерно, броя гигабайти RAM памет, която имаме в сервера, минус 2, за да оставим някакво пространство на Windows да диша. Ако на сервера ни имаме 32 гигабайта RAM, ще оставим 30 за SQL сервера и 2 за Windows, например. Аз ще оставя сега половината от RAM памета, 4192, примерно. 4096, добре. Така. Ще оставя половината RAM памет на SQL сервера и ако все пак той има нужда от повече, за да кешира някакви неща, да се оправя, да си три от кеша, да си оптимизира нещата, да си роби по хард диска, ако ще. Все пак хард диска тук е SSD, така че би следвало да се оправи. Така, това е първото нещо, да видите бруталната дефолтна стойност на максималната стойност, памет, която може SQL сервера да ползва. Така. Друга настройка, свързана с това, която by default е ОК в случая, това са процесорите. Не знам дали знаете, но в операционните системи можете да слагате така нареченото процесор affinity. Т.е. да казвате, този процес може да ползва първо, трето и пето ядро от процесорите. А този процес може да ползва всички, by default всеки ползва всички. А и този, примерно, никой процес няма да ползва 8-то ядро, а пък този процес ще ползва само 8-то ядро. И по този начин може да разпределите натоварването при процесорите, като в случая SQL сервера ви дава възможност да определяте и съответно кое е логическо ядро, съответно какво да правите. Примерно може да кажете, че четните ще пипат по
ще правят тази операции, а нечетните, примерно, ще правят изчисления. Хубаво е, пай дефолт да си го ставите, да си ползват всички. Така. Друго, да. В, когато имате SQL Server в Production, т.е. където се използва, много често се правят бекапи на данни. Това е нормално. Бекапите на данните се правят локално, когато се пренасят по мрежата до някакъв сервер, където се съхраняват тези бекапи. Т.е. на физическа машина, която е отдалечена от SQL Server. Примерно, ще дам пример с нашия web, с нашите web проекти, които имаме към академията, които са. При тях, всяка нощ, да кажем в 4 часа, се дърпа бекъп на базата данни и този бекъп, когато е готов, се праща по мрежата до някакви сървъри, които се намират на друго място физически. И по този начин, ако се случи нещо с сървъра, примерно дойде пожар, не че нали, в колокейшн центровете може да стане някакъв голям пожар, но всякакви неща, като да го открадна, да го да се щупи, да изгорят всички хард дискове в райда, да се наводни, да падне бомба. Всички тези варианти се така, обезличават, когато бекъпът физически се премества на друга машина, на друго място. И по този начин се съхраняват бекъпите и си имаме някакво подсигурение, че ако нещо се случи, можем да върнем поне от предната нощ 4 часа данните на приложението. Това, разбира се, се прави не само за студентската система, прави се за всеки един по-сериозен проект, където има нужда данните нали, рано да не се губят и са изключително важни. Някои стигат до крайности, примерно финансови данни могат да се пазят на 5 машини, ако трябва, на различни носители. Някои се притесняват от ядрена война, примерно, и си ги записват на магнитни ленти или на нещо, което няма да бъде нарушено при някакво електромагнитно вълне и така нататък. Тези всичките неща са отделна тема и отново са администраторска тема, но идеята е, че тези бекъпи, когато се създават, by default, те са огромни. Един бекъп, примерно, айде да ви покажа, ще направим един бекъп на базата данни, тук съм си заредил, това ще махнем, тук съм си заредил Northwind и AdventureWorks. Това са стандартни бази данни, които се показват, когато се обяснява за SQL Server. Ако бекапнем, примерно, AdventureWorks в ето този файл, в тази папка, цъкнем ОК, се генерира бекап. Ако отворим мястото, където се намира базата данни, бекапа, ето, то е 200 мегабайта. Имаме данни, имаме transaction log, имаме и голям бекап. Ако обаче създам този бекъп и му кажа само да намерим къде, да, и му кажа компресирай го, т.е. използвай някаква GZ компресия, например, тогава само да го изтрия, така, тогава този става на 45 мегабайта. Както всеки файл, който компресирате, нали, по-голям, ви го проложите някакво архивиране, компресиране, той се намалява. От тук нататък стана 4 пъти по-малко, ако го пратя по мрежата, 4 пъти по-малко трафик и 4 пъти по-бързо ще се пренесе. By default тази опция е изключена и може да си я включите отново от настройките. Сега, това е по-скоро за обща култура, не очаквам да отидете на работа и да ви кажат оптимизирани бекъпите, например, ги по-малки. Просто е хубаво да знаете, че такива неща съществуват. Така, друго, тук съм си приготвил пиштори. Така, сега, само да си отворим заявката. Сега, когато изпълняваме някакви заявки, тези заявки, техния екзекюшен план се кешира. Първо, набързо по екзекюшен план, след малко ще влезем в подробности, но ако направя примерно една заявка, ето тук за тази таблица AdventureWorks, например,
select звезда from person точка address where, sorry, някакъв, да кажем, да видим person address какви индекси има. State province, добре, State province ID равно на 4, като не знам да има такива записи, изпълнявам. Сега, ето тук има една отметка include actual execution plan, а тук има и include предполагаеми estimated execution plan. Estimated не изпълнява заявката, а директно ни казва как си мисли, че тя ще бъде изпълнена. Как предполага. Когато вече му кажем включим и истински execution plan, заявката се изпълнява, данните ни се връщат, в случая нямаме никакви данни, и ни се показва истински execution plan, който се е случил на сервер. В повечето ситуации execution plan, който се предполага и този, който действително се използва, са идентични. Сега, този execution plan е стратегията или стъпките, с които SQL Server ще изпълни тази заявка. Всяка заявка, нали, тя не е, заявката не са straightforward, не е бъркни тук в файл, изведи тия данни и ги върни на юзера. Те са свързани с бъркане в различни елементи от файла, различни места, различни парчета, в различни таблици, индекси и така нататък. И SQL Server, тъй като е достатъчно умен, знае кога ползвам индекс, кога не ползвам индекс, кога мога да ползвам, кога не мога да ползвам, кой е най-оптималният начин, по който заявката да се изпълни. В случая тази заявка е по-простичка, но тя е свързана с това да взема всички данни от тази таблица, които отговарят на определено условие, което представлява индекс. Съответно, имам индекс SIG, което е бърза операция, това е хубаво, че го имаме, който намира в някакво better wall индексите, които ми трябват. Съответно, които отговарят, които са всички елементи, които са равни state province равно на 4. След което от тук, тъй като това е некластеризиран индекс, ще поговорим за това след малко, той взима реалните физически местоположения на данните, които, примерно, видял е, че сега няма данни, но е видял, примерно, в на място 12 ред еди кой си, на еди кой си част от файла, на еди коя си позиция, еди къв си офсет и така нататък, се намират данните, които трябва. И индекс SIG генерира този списък. Оттам нататък имаме един key lookup в случая, който това нещо къде се намира, това нещо къде се намира физически и от кластеризирания индекс вече дърпа физически тези неща. И накрая с един nested loop ги мърджваме. Сега, конкретно тук това случва не е толкова важно, след малко ще стигнем до там. Важно е, че са се генерирали някакви стъпки, с които заявката да бъде изпълнена. Някакъв алгоритъм, последователност, която execution plan представлява. Тези execution планове се кешират. Ако аз пак изпълня тази заявка, той ще си знае какъв му execution плана и няма нужда да го генерира отново и да анализира, директно ще пусне този execution план върху данните. Ако е достатъчно хитър и има достатъчно RAM памет, разбира се, ще кешира и резултата от заявката и дори няма да я изпълни втори път физически четейки от хард диска, а просто ще я дръпна от кеш. Ако не са настъпили промени по данните, разбира се, преди това. Сега, все тази заявка, за тези заявки, които съм качил в GitHub-а, не са неща, които трябва да знаете, да разбирате какво точно правят. Може да се ориентирате горе-долу по самата заявка, но не е нещо, което всеки ден ще правите и въобще ще правите някакво в работата. Това са администраторски неща, но тъй като искаме да разберем все пак на как работи SQL Server на по-нишно ниво, тук използваме някакви такива неща, като например тази заявка, която ми показва какво имаме в така наречен план кеш. Първо, имаме концепцията за план кеш, т.е. имаме концепцията, че плановете се кешират. Стъпките, с които даден заявка се изпълнява, SQL Server се кешира. Така. В случая, какво ще направим? Ще използвам AdventureWorks като база данни. Ще изпълня select звезда from humanresources.shift. Така, и ще дръпна някакви данни. След което ще извадя всички онези заявки в план кеша, които
прилича на тази явка. Ето. Тази заявка изпълни веднъж селекция за From Human Resources Shift и за нея физически в базата данни са се запазили 32 килобайта за тази заявка. Ако махнем този end и where, тази клауза, може да видите всички заявки, които ето тук, всички заявки, които са се кеширали и техните по-скоро execution планове, които имам в SQL Server. Всеки от тях взема немалко количество памет. Ето, примерно тази явка взема 712 килобайта. Сега, представете си много заявки в примерно студентската система. Вие непрекъснато правите някакви заявки. Дай ми това форум пост, дай ми онен форум пост, напиши тук това, зареди ми моите настройки, зареди ми не дам си какво. И вие непрекъснато правите различни заявки. Всяка една от тези заявки се кешира, примерно. Ако това кажем Shift ID равно 1, за това нещо ще има отделен кеш. Така, ако кажем Shift ID равно на 2, нали, ще има отделен кеш на това. И така нататък, вие, ако сте 1000 юзера, всеки ще си има някакви си негови заявки, където ще иска някакви определени неща по някакво ID. Всяка една такава заявка означава отделен такъв план. И айде, ще направя още няколко, за да видите. И сега накрая ще попитаме. Така. Ето тук имаме вече няколко различни, даже ако сложим интервал, пак заявката ще бъде различна, няколко различни екзекюшн плана, които са кеширани. Всеки един от тях води със себе си някакъв такъв overhead за всяка една кешира. Какво можем да направим като настройка, която е хубаво всеки един SQL сервер да има? Това е да компилираме, да запазваме execution плановете. Само че аз си помних цялата заявка. Значи, така, и спираме тази настройка, която трябва да бъде пусната. Поставяме си by default както е и пак да си поиграем с това. Така. И ето, за всяка една такава заявка, която направих, вече действително имам по 16 килобайта. Сега, представете си 1000 юзера, които всеки си дърпа неговите данни по неговото си ID, това е нормално. Или имаме 100 000 форум поста, минава Google Search и почва да индексира. Първия форум пост, втория форум пост, третия, четвъртия, 100 000 форум пост, 200 000 форум пост. И отваря на горе URL-ите и всеки един от тези URL-и ще си бръкне в базата, ще трябва Select, EDFOSI от форум постовете, Where ID на форум поста равна на ACOX. И за всяко едно от тези неща ще влиза толкова памет. Абсолютно на всяко едно. Значи преди малко без искам бях изключил настройката. Но ето сега пак ще ви покажа. Нали? С 2, с 3, за всяко едно, всяка една такава заявка, с 4 и така нататък. За всяка една от тях ще имаме по 16 килобайта кеширан execution план. Как се оправя това? Ами идваме тук в Advanced настройките и казвам Optimize for Ad-Hoc Workloads True. Окей. И по този начин го казвам или чрез, разбира се, мога да го направя чрез заявка по този начин. SP Configure, Optimize for Ad-Hoc Workloads 1 и Reconfigure. Също става. И оттам нататък, ако сега изчистим всички буфери и целият кеш, съответно може да видите, че кеш е изчистен. Нямам нищо тук. Ако тръгна да изпълнявам тази заявка първия път, тя ще ми върне някакви резултати. Но за нея, забележете, за тази заявка, вече няма да имам компилиран целият execution план. Ще имам само така наречен стъп или нещо, което ми казва, абе тази заявка беше изпълнена, обаче execution план не го знам. И ако вече втори път някой изпълни същата заявка, тогава чак целият план ще се
компилира и ще се запази. Ето, чака втория път. Тоест, някакви такива единични заявки, които се случват спорадично, просто защото някой поиска някакви данни, втори път няма да ги поиска, могат да може да си ги спестите и да не ги да не хабите по 32 килобайта всеки път за тях в паметта. Но отново, просто тук не е нужно да го запомняте това. Хубаво е да знаете, че има execution планове, че те се кешират и че има възможност да си контролирате този кеш. Така, имах още дема. Така, бъде това е малко по-адванст. Така. Казахме, че многото процесори помагат на SQL сервера да изпълнява заявките паралелно. Ако изпълниме тази заявка, заедно с нейния execution план, и го видим, ще видим така наречения паралелизъм. Тоест, някакви неща са се случили, ето тук, мържнали се някакви данни, сортирали се, тези неща са вървели паралелно и в един момент Merge Join и паралелизъм ги е събрал в едно. Т.е. работаме с данните паралелно. Съответно, тази заявка по принцип, няма как да ви покажа с времето обаче, също мога да ви... Ай, ще изчистим кеша. Можете да разглеждате точното време на заявката, като пуснете, понеже ако гледате тук долу, това е потребителски интерфейс и тук са секунди. Тоест 1, 2, 3, 5 секунди да видите колко време била заявката. Обаче ако ви трябва точното време с милисекунди, е хубаво да си включите client статистиките, ето тук. И ако изпълня сега тази заявка, заедно с execution plan и client статистики, ще видя, че това не е ни execution plan, била изпълнена за 267, всъщност waiting time е важен, 46 милисекунди. Сме чакали сървър да ни е реплайна. Сега, ако подскажа на тази заявка, тук и там насоки, като тия насоки почти винаги са задължителни, т.е. не са просто насоки, казвам прави така, и дам насоки, използвай максимум едно ядро на заявката и я изпълня тази заявка с тези опции, съответно, с клиентски статистики и execution план. Така, можем да видим, да, че на едно ядро тази заявка би била по-бавна. Тоест, вторият ни опит да изпълни тази заявка с тази опция вече води до вдигане на времето, за което заявката се изпълнява. Тук е хубаво да видим и трето нещо. Ако изпълним тази заявка трети път, т.е. вече веднъж сме изпълнили конкретно тази, изпълним самата нея втори път, можем да видим, че... скочи времето. Ще да ви кажа, че кешира, явно е преценил да не кешира. Бре, тук падна. Ако всъщност, да, не кешира execution plan, защото му казахме да го кешира чак на третия път. Така. Добре, не падна времето. Даже се качи. Но идеята е, че по принцип, ако имате някакви голямо количество данни или някаква по-сложна заявка, SQL Server може да прецени, не мога да ви кажа кога, алгоритмите предполагам са достатъчно сложни, да прецени просто да кешира резултата и да не го втория път, като ги поискаме, просто да ни върне вече събрания резултат от предишния път. Ето ви още една хубава заявка, която може да ползвате. Тази заявка по принцип ви дава възможност да разглеждате execution планове, евентуално, които съответно как изглеждат те, само че тук не знам, че не ми излизат, но може да разглеждате как изглеждате като XML, като под дървета, въобще execution плановете, които са били кеширани, е това нещо, което виждате тук, можете да си го видите с заявка и си го вземете. А можете просто да дойдете и да кажете Save Execution Plan S и да си го запазите като SQL Plan файл. Ако искате да го отворите през друга програма или по някакъв друг начин да го парсвате. Това нещо ви генерира един XML. Това нещо ви генерира един XML файл, което е цялата тази информация, която видяхте визуално, само че в XML. Ако сте ентусиасти,
да си четете Execution Planner така. Или ако искате от друго програма да го отворите. Така. Ще да ви показвам Max Degree of Parallelism, т.е. как можем да контролираме този паралелизъм, как да намалим да му казваме кога, при какви обстоятелства да прави еднопроцесорна заявка, кога многопроцесорна, но нямаме толкова време, пък и достатъчно да знаете, че можете да контролирате тези настройки. Т.е. да казвате колко сложна трябва да е заявката, за да може тя да се пуска паралелно. Обикновено дефолтната настройка не е най-адекватна. Дефолтната настройка казва заявка със сложност 5, като 5 е число, което е избрано, в смисъл това са някаква вътрешна мерна единица, моля? Магическо число. Число, някаква вътрешна мерна единица на SQL сервер, има, предполагам, някаква формула зад нея, т.е. не търсете тук секунди, милисекунди или брой стейтменти или нещо, или брой записи в заявката, просто някакво число. By default е 5. Истината е обаче, че не има някои заявки, които просто се пускат паралелно, ако се пуснат с едно ядро, ще работи много по-бързо. Защото няма да има нужда да се контролира целият този паралелизъм. И съответно тук препоръчителната стойност, ще ви сложа колко е, като не бях записал, 20. Да. Значи препоръчителната стойност е 20 на production server. Ако заявката е по-сложна от 20, пуска паралелно, ви слага този overhead паралелизма и евентуално след 20 може да спестите някакво време. Ако е до 20, пускате на едно ядро и не хабите време, за да я паралелизирате. Паралелизирате. Така. Айде ще сложа хубавите настройки на сервера да си ги имам. Ще сложа и Compress Backup. Така, Compress Backup може да го активирате и по време на изпита, ако или на домашната. Ако трябва да си генерирате бекъп и да ги качвате, няма нужда да ни товарите системата с 30 мегабайтов бекъп файл, при положение, че може да направите на 5, 6, 8, зависи колко може да компресира. Така. Сега ще поговорим за execution плановете или онези графики, които ни визуализира SQL Management Studio, когато рънем някоя заявка. Как да ги четем и как да ги разбираме. Execution плана, както вече споменахме, е как Query Optimizer на SQL сервера решава да изпълни нашата заявка. Взимайки предвид всичката налична информация, която има, като например точна синтаксис на заявката, взимайки предвид индексите, с които разполага и които може да използва тази заявка, взимайки предвид статистиките, които е събрал за конкретната база данни, конкретната база, и събирайки цялата тази информация по някакви сложни алгоритми, които струват, както виждате, 20 000 долара на лиценз, се събира тази цялата информация и се провайдва такъв execution план или стратегия, която Visual Studio, SQL сервер използва, за да може да изпълни заявката. SQL Management Studio пък ни визуализира този план, тези стъпки, с така наречени execution план. В execution плана ето тези иконки, които виждате тук, ще ми големи малко. Чрез тях се визуализират съответно различни стъпки в самата заявка, в изпълнението на самата заявка. Като повечето са по името им са очевидни, а ние ще разгледаме 6-8 от тях, които са по-интересни и по-важни за нас и които са по-често срещани. Останалите са просто отново някаква стъпка с определена сложност. Ако се интересувате по-подробно, примерно какво прави Lazy Spool, отваряте и четете. Тук може да намерите каква е сложността му, какво точно върши и така нататък. Това е някакъв логически оператор. Така. Някои от тези стъпки могат да бъдат с по-голяма сложност. Ние още за сложност на алгоритми, за съжаление, сме говорили, но някои от стъпките са по-бавни, други са по-бързи. Някои стъпки се съдържат подстъпки или комбинират някои подстъпки и се получава така нареченото експрешен дърво. Чувал ли някой за експрешен дърво какво е?
Добре. Мислех, че все пак Иво ви е показал, като е говорил за Link, защото той много ги обича. Те не са от задължителната програма, нали, малко по-адванс са. Но експрешно дървото, всъщност ние за него сме говорили, няма как да не сте го чували, в Interpreter Pattern. Там говорихме какво е експрешно дърво, как се подава на интерпретер и благодаря на него, той парсва нещо. Така, както видяхте преди малко, както казахме, има два вида такива execution планове. Единият вид е Estimated Execution Plan. Това е как SQL сервера си мисли, че евентуално ще изпълни заявката. А Actual е как реално по време на изпълнението, какъв точно Execution Plan е генерирал. Estimated Execution и Actual Execution Plановете обикновено се падат. При по-сложни заявки може да се разминават, защото Actual Execution Plan взима предвид и някои допълнителни неща и по време на работата с какви точно данни работи. Като Estimated, тъй като въобще не прави заявката, не стига до реалните данни, той няма как да си направи сметката, къде може да оптимизира още нещо допълнително. Плановете, както видяхте, се кешират, а вече показахме и това кеширане позволява на SQL сервера, веднъж когато е направил дадена заявка, втория път да не я анализира, защото това все пак струва някакво време и вместо това директно да я изпълни. Видяхме и примерче за execution план. Ето едно друго примерче за execution план. Тук се прави някаква заявка, в която взимат три колони от таблицата Customer и се джойнват се sales order-ите, header, по ID-тата по някакъв foreign key, customer ID, primary key на една таблица и foreign key на друга. Тоест, има някакви sales, някакви customer-и и към тях има някакви sales order-и, които дърпаме от други таблици. След което прилагаме някакъв филтър и прилагаме някакво сортиране. Съответно. И какво се получава в крайна сметка? Имаме кластеризиран индекс scan, което е хубаво. Индекс scan-овете, което всъщност индекс ще поговорим след малко. Индекс scan-а в случая взема 30% от цялата заявка, от цялото време на заявката. Прави се индекс scan и по втората таблица и накрая си хешмач. Хешмача реално се случва за rejoin-а. Се мържват някакъв крайен резултат, след което върху него се прилага сортиране. Where клаузата влиза тук. Джойнването влиза тук, а сортирането в този случай, ордера, влиза след като вече данните сме ги събрали. Така и накрая селекта просто подбира. Просто ни дават данните, тези данни, така ли, че вече са подбрани предварително. Как четем този execution план? Тоест, стъпките, които току-що ви разказах, ако забелязахте, тръгнаха от дясно наляво. Тоест, не тръгнах от селекта, сорта, хешмача и след това кластер индекс скеновете, а тръгнахме от това нещо. Първо се чете в дясно. Най-вдясно е това, което се случило първо. Първо се обработили се направил индекс скен на едната таблица, след това се направил индекс скен на втората таблица. След което събраните данни са се мържнали в една обща таблица по този хешмач, като се мържнали съответно по foreign key на едната и primary key на другата. Clustered index скена е нехубава операция, защото минава и обхожда абсолютно целия индекс, целият кластеризиран индекс на една таблица. Ние за кластеризиран и некластеризиран индекс и по-рано говорили сме? Не, добре, значи сега за първи път няма да ви питам тогава. И съответно след това се случва това, след това това и след това това. Друго важно при четенето на execution плановете е, че когато две неща се намират на едно ниво, говоряки от ляво на дясно, първо се случва това, което се е визуализирало по-горе, т.е. освен от дясно на ляво, се четат и от горе надолу. В случая, първо сме бръкнали в кластеризиран индекс на таблицата Sales Customer.
Защо сме бъркнали първо данни? Защото рано ни трябва данните от там и към тях съответно да прикрепим всички данни от Sales Order Header, които отговарят на това условие и съответно после чак да ги мържим в една обща таблица, която да сортираме. Така че, отдясно наляво и отгоре надолу, когато разглеждаме execution плановете. Сега, да поговорим за най-често срещаните операции, които може да видим в тези execution планове. Първата операция, която е най-популярната операция, това е Clustered Index Scan. Clustered Index Scan има сложност N. Сложността е спрямо броя записи, в случая, колко операции се правят. Функция old N означава, че в структурни данни алгоритми ще говоря какво означава тази нотация, но това в случая означава, че ако има 1000 записа в базата, ще направя 1000 бъркания, всеки един от 1000 записа ще го обработи. Това означава индекс scan. Това, че в него пише индекс, не се подвеждайте, не означава, че е бързо. Не означава, че правим вечно търсене. Означава, че сканирам целият индекс, който вярно имам го построен, имам го бедървото построено, но за да взема всички записи, примерно, аз трябва да мина по всеки един от тях индивидуално и да го обходя. Или ако имам някакъв where, съответно някакъв предикат, който не е част от индекса, съответно пак трябва да мина по всеки от записите и да приложа предиката да видя дали записа ме устройва. Какво представлява този Clustered Index Scan? Представете си заявката Select звезда from, примерно, Students. За да дръпнем тези данни, ние трябва да бръкнем в мястото, където данните са разположени. Clusterization Index е Primary Key. Primary Key, в случая с някакво Better Vault, е подредил самите данни. Физическите данни се намират подредени в дърво, когато имаме Primary Key. Съответно, за да взема всички записи от студентите, аз не мога да тръгна и да обикалям елементите, да ги търся по индекс. Аз тръгвам и почвам да ги сканирам. Всички корена, всички след това на първо ниво, второ ниво и всички листа ги обработвам, за да мога накрая да върна абсолютно всички записи. При Select звезда from Students ще получим кластеризиран индекс. Индекс Scan, който е не кластеризиран, са всички останали индекси, по които дърпам някакви данни, когато не ги търся по този индекс. Например, ако имам, трябва да взема, да кажем, всички записи по някакъв ключ, който обаче ключ е индекс, тогава ще направим индекс scan. Пак ще обходя всички записи, защото аз ще ги взема. Няма да имам филтриране, съответно няма да мога да приложа индекс seek, което е следващата операция. Директно просто обикалям по всичките и ги взимам. Това, което е важно да запомните в случая, са ключовите думички scan, което означава обикалям всички записи, сканирам ги, абсолютно всички записи, и clustered и non-clustered. Съответно, кластеризиран индекс е primary key. Това е начинът, по който данните са разположени реално физически в системата. Некластеризиран е отделна конструкция, външна, извън реалните ми данни, която просто има линкове към оригиналните данни. Тоест някакво дърво построено, което само да ми служи за търсене. Някаква допълнителна структура от данни. Сега представете си, имате... ако имаме C-Sharp, имаме едно dictionary или един хеш сет от студенти. Това е нашия кластеризиран индекс. И мога да търся студентите, примерно, по... Това не е хубав пример. Добре, друг пример. Имаме dictionary от int и student. Така. Това нещо е моя кластеризиран индекс. Имам физическите данни тук разположени в паметта като дърво. Сега, ако направя отделна конструкция лист от, или по-скоро хеш, всъщност dictionary, от string и student, да кажем, тогава
и стринга ми е first name на студента, тогава аз съм направил индекс допълнителен, който, в който мога да търся бързо по първото име на студента и той да, ме води към физическия запис, където се намира студент. Това нещо щеше да бъде на некластеризиран индекс, ако беше в базата данни. Тоест, направил съм си втора структура от данни, която просто ми служи за да търся студенти по тяхното име бързо. Така, това са кластеризиран и некластеризиран индекс, имаме отделни слайдове само за тях. Важното е, че когато ги сканираме целите индекси, правим бавна операция, или обикаляме по всичките. Сега, select звезда from students, ако ми трябва всички записи от студентите, няма как да го направим по-бързо. Не може да го оптимизираме, трябва да минем по всички записи. Няма как да го да оправим перформанс. Така, това е сканирането. От тук нататък вече имаме една много хубава операция, която ако я видим, значи използваме индекс и това е индекс seek. Индекс seek е когато търсите някакъв запис по нещо, което е индексирано, нещо, което съществува индекс за него. Например, ако на студентите ми бях направил индекс по тяхното, по техния first name и търся, примерно, заявката ми е select, примерно, фото и да е звезда from students, where, и тук вече кажа, да кажем, name равно на някаква конкретна стойност, тогава вече ще се направи така наречения кластеризиран, така наречен индекс seek. Не кластеризиран, а индекс seek. Тоест, ще се бръкне по дървото допълнителната структура от данни, която е направена, ще се търси записа, който на мен ми трябва, ще се намери този запис, като той ще се търси с просто обикаляне и рязане на част от дървото, примерно. Показвали сме бедървета, виждали сте индексите, с именно такива бедървета. Сега ще ви покажа, да си ги припомните. Като картинка как изглежда. Ето. Това нещо е бедърво на, примерно, first name на студентите. Александър, примерно, ще се намира... къде ще се намира? Ами, ще се намира ето тук някъде. Ако тръгна да търся Александър, Александър е преди Е, значи ще бъркна тук. Идвам тук, Александър е преди Б, значи тук ще търся надолу записите за Александър. Вижте колко много случаи си изряза, които няма да търся, понеже дървото ми е подредено. Ако търся, примерно, Ники, Н-то е тук, между К и П, значи ще бръкна в тази част от дървото. След това Н-то, примерно, е тук и ще бръкна в, да кажем, тази част от дървото и ще го намеря точно къде е. И на всяка стъпка си отрязвам някакви ситуации, които не ме интересуват и получавам много бързо, много бързо търсене, което като сложност на алгоритъма, ние го наричаме алгоритъм N или log N, което означава, че при 1 милион записа 20 операции. При 1 милиард записа 30 операции. При 1000 записа 10 операции. Т.е. расте експоненциално бързината. Такава е функцията, алгоритъм N. При 1 милион записа, ако имам индекс Ken, ще направя 1 милион бъркания или 1 милион записа ще прегледам и ще прочета от хард диск. При индекс seek ще прочета само при 1 милиард само 30. А при двойно дърво, при бедървета може и по-оптимално да се окаже. Така, това е индекс seek. Ако го видите, сега тук малко... картинките не са много красиви, но индекс кена може да го познаете по това нещо. Виждате тук как е нарисувана стрелка, която обикаля през целите, през всичките данни. Докато индекс seek стрелката просто минава през част от данните. Това може да го познаете допълнително и в execution плана тези неща се ги пише. Така, друга операция, която е много често срещана, която въпреки, че е със сложност константа, тя е бавна. Защото е бавна, понеже винаги е в комбинация с някакъв друг оператор, който кара тази операция да се изпълни много пъти. Key lookup е, намерил съм индекс 1.3.5. Key lookup означава за 1.3.5 да бъркна в хард диска и да извадя тия записи. Тоест, изваждането на един запис е константна операция, бърза операция, много бърза операция, най-бързата възможна. Но когато тя е в комбинация с примерно бъркане по индекс Ken или индекс seek, тогава key lookup включва
това нещо да се прави N на брой пъти, което самата операция я обезличава. Т.е. тя си е бърза, но се прави много пъти. Джойновете също се визуализират и си имат собствена стратегия за обработка. Най-бавният джойн, кросджойна, ако си го спомняте, който беше всеки със всеки. Помните ли кросджойн? Учили сме, нали? Да, би трябвало да сме учили, като сте учили SQL. Кросджойна взимаше всеки със всеки. Ако имам, примерно, градове и държави и не кажа, кажа примерно от всяка държава всеки град, ще получа София, България, София, България, Мадрид, България, Париж, примерно, Франция, София, Франция, Париж, Франция, Мадрид, да кажем. И т.е. всеки със всеки запис. Т.е. имаме с едно два вложени цикъла и нормална е сложността на тази операция да е N по N. Ако имам N записа в едната таблица и M записа в другата таблица, cross-join-а или този NESTL, ще направим N по N операция. Това обикновено е бавна заявка и избягваме такива join-а, освен ако не ни трябват. Merge-join-а е по-често срещания join, заедно с hash join-а. Това са join-ове, които обикновено се случват по някакъв foreign key. Тоест, искам да join-а всички градове и държави, обаче по критерия държавата, ID-то на държавата съвпада с country ID-то на града. И тогава ще получа някакъв merge join. Ще взема или hash join. Ще взема всички записи от градовете, заедно с техния foreign key country ID. След това ще взема всички country ID-та и country name от другата таблица и ще ги свържа едни с други. Как ще ги свържа? Ами, ако са индекси, ще направим merge join. Той е хубав и бърз. Какво значи merge join? Означава, че ако тук са ми сортирани примерно 1, 3, 7 и примерно 8, това са да кажем България, Франция, Испания и кажем Холандия, от едната страна, от другата страна имам съответно градовете, като при тях също да кажем са сортирани тези по тази колона, понеже тя е индекс. Тук е сортирана колоната Country ID. Country ID, кажем. Тя е сортирана също. Имаме 1-1, примерно тук имаме София и Пловдив. Тук имаме, да кажем, Париж с ID 3 и да кажем с Амстердам с ID 8. От лявата страна имаме това нещо, което е сортирано, защото foreign key, защото това е primary key и primary key винаги е сортиран и може да го вземем бързо сортиран. От дясната страна имаме нашите градове, които обаче имат индекс по foreign key колоната си country ID, която също понеже е foreign, понеже индекс, винаги е сортиран. Взимаме тези две сортирани неща, без да си хабим N log N операция, за да ги сортираме, директно ги взимаме готови и започваме. Merge join. България, т.е. София връзваме с България. Пловдив с България. Париж с Франция. Примерно Амстердам с Холандия. Виждате, вървя почти линейно. Линейно от ляво, линейно от дясно. Не тръгвам да търся, примерно, София, тук ли е. Аз знам, че София или е тук, или трябва да мина надолу. И ако мина надолу, следващото няма да е нагоре. Това е мърч, но всъщност една техника в алгоритмите, която когато трябва да мържнем два списъка и да ги получим сортирани, много по-оферта е да сортираме един, да сортираме други и после ги мържнем, отколкото да ги мържнем с N по M операция, което винаги е по-бавно и после да ги сортираме. Така. В случая merge join се възползва от двата индекса. Индекса primary key, който така не ще си имаме тук, и индекса, който е по foreign key колоната, ако foreign key колоната има индекс. Пак ви припомням, че SQL Server by default не слага индекси на foreign key колоните, което води до следващия тип join-ове, hash match. Или join по друг критерий. Ако това нещо тук не ми беше ключ, не ми беше индекс, а е само foreign key, тогава аз няма да го получа сортирано, освен ако не го си го сортирам. И тогава следващия оператор влиза в полза. Какъв е той? Отново, ако имаме по primary key нашите държави, country ID-то, което винаги е сортирано, едно,
обещам, 3, 7 и 8. Това е таблицата Countries. И таблицата Cities обаче, която има foreign key колона към Countries, която обаче не е сортирана. Тя е, примерно, първо имаме Париж, сортиране по индекса на градовете, но това нас не ни грее в случая за този join и не може да се възползваме от тази сортировка. Имаме Париж, който номерчето му е примерно 3. Имаме София, което номерчето му е 1, след това имаме Амстердам, което номерчето му е 8 и след това имаме Пловдив, номерчето му е, foreign key му е 1. И тук въобще няма никаква сортировка. Какво правим в този случай? Ами, хешманч. Вкарваме всички от едната, от един списък в хеш таблица. За хеш таблица ще поговорим по-натам. Вкарваме и в хеш таблица, което означава, че търсенето в тия хеш таблици ще става много, много бързо. Примерно, вкарваме тези, които са по-малко като брой. Вкарваме в хеш таблицата. В случая са еднакви като брой, така че няма голямо значение. Първо това е в хеш таблицата и бъркането и питането. Дай ми записа по номер 7, примерно, става с сложността на генерирането на хеш функцията. Пак това е тема за по-натам. Но, построил съм си хеш таблицата, това съм го вкарал в хеш таблицата и започвам. 3 има ли го в хеш таблицата? Да или не? Дръпни ми данните за него. 1 има ли го? 8 има ли го? 1 има ли го? И дръпвам моментално тия данни и ги хешмачвам. И в крайна сметка пак получавам данните събрани и джойнати. Само че в този случай не се възползвам от индекс, защото такъв няма. И не мога да направя една идея по-бързи и мърз джойн. Така. Това са типовете джойн, които можем да срещнем в нашите екзекюшн планове. Сега малко дема, свързани с екзекюшн плановете. Затваряме си тези неща. Още нещо, преди да съм забравил още две неща, всъщност свързани с настройките. Отново за обща култура. By default, като направим нова таблица, айде да направим една. Ако си направим нова таблица, да кажем UDB, и отворим нейните файлови настройки, ще видим нещо, което на първ поглед може да ни направи впечатление. Нали? Началният размер на таблицата е 5 мегабайта и тя расте с по 1 мегабайт, когато е необходимо. А лога е 1 мегабайт и расте с 10%, когато е необходимо. Така. Това растене с 1 мегабайт е най-ужасното нещо, което може да имате, когато генерирате файлове. Защо? Ако в началото вашата таблица има тези 5 мегабайта, които са тук по хард диска, в следващия момент тя почва да расте. Тук се появява още 1 мегабайт. Тук се появява още 1 мегабайт. Тук още един. Фрагментира се базата данни. Тъй като хард дисковете, особено не е с SSD-та, работят по този начин. Когато ви потребят данни, намира някъде свободно 1 мегабайт, колкото на вас ви трябва, и ви го дава. И в крайна сметка вашия файл, цялата ви база данни, представлява ей това нещо заедно. И ако на вас ви потребят някакви данни, които се намират тук, тук, тук и тук, си представете какво стържане по хард диска започва. Започва едно, дай ми сега тоя, дай ми тази част от файла, дай ми една част от файла. Файловете не се разпределят равномерно по хард диска, т.е. не са последователни. Така работят хард дисковете просто. И за да съберете всички тия данни в едно, за да може накрая да си изкарате справката или да си направите изявката, която искате, имате огромен брой физични операции. И тук препоръчителната стойност е да направите initial size, примерно 1 гигабайт и всеки път autogrowth ви да е 1 гигабайт. Кажем. Ако знаете, че базата ви ще е 10 гигабайта в началото, направете я 10 и сложете autogrowth да е 10 или 5 или 2 гигабайта. Тоест някакъв достатъчно голям чънк, достатъчно голямо парче, което да се заделя някъде в хард диска на едно място, за да нямате такава огромна фрагментация, която в този случай при всички положения ще се получи. Не знам, що са такива дефолтните настройки, но както казахме, дефолтните настройки не са най-оптималните. И тук има още едно линкче към една интересна особеност, също на SQL сервера. Когато създавате първоначално файл или когато го размерявате, by default SQL сервера хваща това парче, което сте получили като нова памет на хард диска, т.е. не SQL сервера, а Windows, и почва да го слага нули навсякъде. Представете си 10 гигабайта файл,
който трябва, нали, който преди е имал някакви данни в него, сега обаче вече е заделен за вас и почвате да го пълните с нули. 10 гигабайта нули, примерно. А сега си представете всеки път, когато ви расте хард диска, вие трябва да пълните, примерно, идва пешо форума, пуска някаква тема и чака 5 минути да се преразмерява на сървъра хард диска, понеже точно на пешо форум поста пълни базата и трябва да направим по-голяма, за да може да запишем данни. Ще подразни юзерите. Сега, по тази причина Windows просто работи така. Когато вие му поискате, искам 10 гигабайтов файл да ми заделиш, той просто го занулява. Това е от security съображение. Сещате ли се защо го занулява? Да, защото реално файловете, когато ги изтривате, вие освобождавате просто една памет от хард диска. И тя се остава като данни. Това е причината, поради която има софтуер, които могат да ви undelete на данните, ако не сте записали нещо върху тях. Просто се освобождава едни записи и те стават свободни и вече системата знае, че ако някой трябва данни, там има едни свободни данни. И понеже Windows е хитър и когато някой поиска дай ми са едни 5 гигабайта, той ги занулява винаги, за да можете вие, когато получите тия данни, да не можете да чувъркате в тях и да гледате какво е имало преди това. SQL сервера, дефолтният юзер, с който той работи, няма права да получи пространство без то да бъде занулено. И затова Windows се му позанулява. Ако обаче вие му дадете ако му настроите Perform Volume Maintenance Task, дадете възможност на юзера, под който работи SQL сервера, да има тези права, тогава ще можете да си получавате 10 гигабайта файл директно, на момента. Когато искам 10 гигабайта, намирате 10 гигабайта свободни и ви се дават. Вече, какво имало преди това, така е ден, че SQL сервер няма да ви ги чете, а ще си ги запише каквото му трябва. Така. Перформанса, разликата става огромна. Ето тук на SSD заделянето на 5 гигабайта файл е една минута за зануляването, с зануляването. Ако се даде право на SQL сервер да използва без зануляване, пада на 1-2 секунди. Така. Толкова за това нещо. Да се върнем на индексите. Execution плановете. Сега, тук си правим една таблица, една база данни, PerformanceDB, и я използваме. Така. След което я пълним с някакви записи, някакви имена. Пълним я. След което казваме, ай сега, много наброй пъти, повтори всички тия записи втори път. Тоест, напълни ми много записи. И накрая ми кажи колко е тая бройка. И получихме 327 000 записи. Така, значи в таблица автори имаме 300 и няколко хиляди записа. Правим си една таблица Messages, която за нея е важно, че има Primary Key и линк към Foreign Key към Author ID. Без той да е индекс, само Foreign Key. Така, създаваме си таблицата, правим си Foreign Key. След което създаваме много наброй меседжи в тази таблица Messages. Тоест имаме вече 300 000 автора и сега правим много наброй меседжи. Цъкаме така и тези меседжи, които генерираме, сега ги повтаряме много наброй пъти, за да получим поне 3 милиона записа. Това предпомня, че отнеме доста време. Така. В крайна сметка, докато чакаме тази явка, нека да разгледаме какво имаме като структура, за да си обясним после за явките. Автори с най-различни имена, по автор ID и автор name, нищо повече, две колони. Като тези две колони съответно са, имаме primary key по тази и това е nullable име. В меседжите, които в момента обаче, ето получи се Също не, върнаха ми си някакви данни. В нея какво имаме? Имаме Message ID, което е Primary Key. Имаме Foreign Key колона Author ID към автора съответно. Message Text Date
и price, каквото и да е това price на меседжа, но имаме такива колони, по които все още нямаме индекс. И сега ще се опитаме да правим различни заявки, join-ове, сортирания и where clause по тези таблици, за да видим съответно какви неща прави SQL Server, когато искаме да вкараме тези данни и да вземем тези данни. Така, вкараха се някакви милиони записи тук. Нека да видим каква е бройката. 300 000 съобщения и 5 милиона. 5 милиона съобщения, 300 000 автора. Сега, изчистваме, правим си чекпоинт. Чекпоинта е нещо, към което може да се върнем после. Но по-важно е, че си изчистваме буферите и съответно кеш. Така. И правим заявка, дай ми всички съобщения с ID между 1 милион и 1 милион и 100. Съответно, ще включим Actual Execution плана и Client статистиките. Цъкаме Execute, получаваме си тези 100 записа. Тук и гледаме Execution плана какъв. Execution плана е кластеризиран индекс SEEK. Защо? Първо, защо е кластеризиран? Второ, защо е SEEK? Първо, какво прави заявката? Търси по Primary Key Message ID от Messages. Тоест, взима дървото, в което са разпределени всички наши данни и казва, искам да взема само онези, които са между 1 милион и 1 милион и 100. Значи, ако имаме едно B дърво и е казано, тук са от 1 до 1 милион, тук са от 1 милион до 2 милиона. Нали? По-надолу. Тук са под 1 милион, тук са над 2 милиона. И ние виждаме, между 1 милион и 1 милион и 100, значи влизаме тук. Тук е казано така, между 1 милион и 200 хиляди, 1 милион и половина, примерно се намира един къде си. И общо взето тръгваме по тия милиони записи и в крайна сметка намираме тия 100 записа, които ни трябват. За да ги намерим, ние бъркаме по, именно по това дърво. Тоест, ориентираме се много бързо, намираме къде трябва да отидем, взимаме от там данните, които ни трябват и затова имаме индекси. Тоест не взимам всички данни, а взимам само ограничен брой. Защо е кластеризиран? Ами защото Primary Key, както казваме, прави кластеризиран индекс и данните се подреждат физически по Primary Key. Нямаме отделна конструкция, отделно дърво, което сочи към оригиналните данни, а директно оригиналните данни са си разпределени директно в дървото. И тук бъркаме просто, взимаме листата на това дърво и ги връщаме като резултат. Това е бързо. Така, бързо е доколкото е възможно при милиони записи, разбира се. Ако дойдем тук с мишката върху съответния елемент от execution плана, можем да видим съответно някаква допълнителна статистика. Например, колко реда реално ние сме обработили. Може да са ни се върнали 99 реда, но ние да сме обработили милиони редове. В случая сме обработили само 99. Това е благодарение на индекс Scala. Съответно, колко е цената на IO операциите, входно-изходните операции на хард диска? Колко по-малко, толкова по-добре. Колко ни е цената на CPU операциите? Така. Съответно, колко... Какъв стор ще използваме? Raw Store или Column Store? Ще поговоря след малко и за Column Store индексите. Друго, подредено ли е било, когато съм ползвал? Общо взето някакви статистики от конкретно този елемент от нашия execution план. Така. Нека сега си поиграем още малко с заявката. Например, нека да вземем всички меседжи, за които прайса им, message price, така, за което message price, айде бе, ето го, е между 1000 и по-малко от примерно 1100. Сега дали ще върнем записи или не, не е толкова важно, искам да видим какъв е execution план. Изпълняваме тази заявка с message price. Така, забелязахме някакво забавяне. Дали има забавяне или не, съответно по-скоро можем да видим тук, имаме секунда и нещо, време за обработката. Какъв е execution плана?
Clustered Index Scan. Скан, т.е. минато е по целия индекс, кластеризиран индекс, т.е. минато е по абсолютно всички данни от физическите данни и са извадени онези записи, само които на нас ни вършат съответно работа. Ако отворим тук и разгледаме, какво ще видим? Тук обаче не е изписано. Милиони, то не го пише, но са минати по всичките милиони записи и върху тях е приложен ето този предикат. Тоест, казано е, дай ми message price между едната и другата стойност. Съответно, по-голяма от едната стойност, по-малко от другата. Този предикат върху целия кластеризиран индекс, т.е. върху абсолютно всички данни и е поискан от тях, съответно, после като изход, message ID и author ID и така нататък. Това е едното, което забелязваме. Освен, че има забавяне, забелязваме, че са обходни абсолютно всички данни, понеже няма индекс, по който ги търсим. Предиката е върху всички данни. Второто име е паралелизъм. Тоест, SQL сервер е бил достатъчно хитър да се досети, че може паралелно, примерно, както е Bedrock-то да каже, абе, аз мога независимо на това да го обработвам с едно ядро, това да го обработвам с друго ядро, това да го обработвам с трето ядро и върху тях да пусна и това четвърто ядро да пусна предикатите върху тях. Тия данни по някакъв начин резултат от едното зависи ли от резултата от другите? Не зависи, да. Точно така и той това го е преценил. И затова решил да ги пусне паралелно. Когато учим динамично оптимиране, примерно, или някакви подходи при изчислението на задачи, там също ще си говорим много дали решението на едната подзадача зависи от решението на другата. Ако не зависят, в случая може да ги пуснем паралелно. Ако зависят обаче, или ако това изчаква това, нали, трябва да имаме някаква последователност при изпълнението. Други примерчета, които можем да направим. Например, групиране по author ID. Как изглежда execution плана? Ами, кластеризиран индекс scan, понеже ни трябват всички записи, групираме по тях. След като ги вземем всички записи от физически от хард диска, хващаме и ги хеш-мачваме. Правим групиране. Групирането вкарва всеки един от автор ID-тата на меседжите в една хеш таблица и там пълни записите съответно по това. Всички с номер ID ги слага тук и така нататък, правим хешмач. И това нещо после го мържваме с паралелизма. Правим втори хешмач, да видим втори хешмач какво прави. Втори хешмач изкарва каунта. Втори хешмач е за каунта. Съответно, имаме паралелизъм. Отново и тук. И изкарваме накрая бройката и автор ID-то на меседжите групирани по автор ID. Колко стъпки от него това? Ами, два пъти повече от първата заявка, която беше по индекс и два пъти по-малко от тази, която беше не по индекс търсене. И съответно получаваме, че горе-долу равномерно разпределение имаме на авторите, съответно с бройката меседжи към тях. Така, няма да видим нещо по-интересно дали има, защото тия неща се повтарят. Имаме търсене. Търсене по неиндексирана колона. Текстова колона. Как изглежда execution плана? Ами отново. Имаме индекс scan, което е бавното. След това имаме някакъв стрим. Агрегираме ги заради паралелизма. Събираме ги. В крайна сметка, compute scalar, примерно, compute scalar ми смята count в случая. Ако отворим, expression 1002. Файн. Реално това ми смята каунта на този стрим. Всичко, което имам в този стрим, този каунт го изкарва като бройка. Така, айде сега си направим един индекс по message price. Правя си индекс по message price, ако се върнем тук, имахме индекс само по primary key. Сега ще се направя и по тази колона, някакви random integers. Имаме в нея, но правим индекс. Правенето индекс отнема малко време, защото в момента се построява дървото. Изчиствам кеш и буферите, съответно, и да виждате по-добре, и изпълнявам същата заявка с търсенето по message price, да видим този път какво ще получи. Осезаемо малко по-бързо се получи, обаче разликата вече е, че
Когато имам индекс по message price, аз търся по него, по него. Тоест, ако тук са ми данните в това дърво, реалните данни, които са разпределени по primary key, аз току-що с тази операция create index си направих второ дърво, в което message price-овете са разположени вътре в него, съответно. И те сочат към записи от оригиналната, от оригиналната структура от данни. Сега, понеже казах, искам всички message price между 1000 и 2000, се направи индекс seek по индекса, който направих, което това нещо тук. Това нещо в момента се обработи и се обработи бързо. Взеха се всички тези индекси от оригиналните данни, които ми трябват. И това е причината втората операция да е key lookup. Тоест, за всеки индекс от намерените тук, примерно ето тези, за всеки индекс от тях, после се дърпат от физическото място, където се намират данните, от оригиналното B дърво, кластеризиран индекс, тук пише кластеризиран, от него се взимат тези данни и с nested loop и linear join те се връщат. Защо е тази операция? Ами за да вържа индекс seek с key lookup. И накрая получавам бърза заявка, бързо търсим по индекс, взимаме само тези данни, които ни трябват, правим key lookup за тях, събираме ги накрая и ги връщаме като резултат. Да. Да, той беше кластър, когато търсим по primary key. Ако тук кажа where message ID е равно на 1 и изпълня тази заявка, ще получим кластеризиран индекс seek. Търся по индекса, съответно кластеризиран, защото търся реално данните по primary key. Със сигурност. Кластеризиран индекс в една таблица е само един. И в идеалния случай, в 99% от случаите, това е primary key. И по него се подреждат физически данни. След малко имаме даже и картинка за това нещо. Така, айде да видим нещо по-интересно като някакъв join, защото тези заявки тук повтарят едно и също. Where и друг where. Така. Айде си напишем една заявка с join. Например, искам да си направя select звезда или select messages.messageText from messages. Така. Join on и ще кажем примерно messages. Даже тук ще сложим и alters join on messages точка alter id равно на alters точка alter id така и ще вземем само текст примерно така моля. Да, join alters, да, точно така. Така. Сега, какво друго можем да подобрим в тази заявка, се чудя. Това ще стигне, предполагам. Пускаме я заедно с execution плана. Хубаво е да сложим някакъв where, защото това ще е едно огромно джойнване. Така, where, примерно, messages, messages.messageid по-малко от 100. Да вземем само 100 записа. Така изпълняваме и гледаме execution плана. Какво се е случило тук? Случил се един clustered index scan по messageid-тата. Добре, дайте направим нещо по... Айде, where ще бъде по автора. Всички, на които автора им, примерно, е започва с ник. Така. author.name. Така. Изпълняваме. Изчакваме. И разглеждаме execution плана. Кластеризиран индекс скан по авторите, по primary key на авторите,
след което кластеризиран индекс CAN по primary key на по primary key на меседжите, съответно, взимат се тези данни, взимат се и тези данни, съответно прилага се филтрацията, в случая при меседжите е по-бавно, защото са повече записи, и взетите записи от тук и взетите записи от тук се мърджват, събират се. Съответно, като схеш матч, понеже нямам индекс по foreign key колоната, схеш матч се джойнват. И това нещо е точно хеш матча и логиката му, за която говорихме преди малко. Съответно, защо преди малко не ни направи никакъв нито хеш матч, нито никакъв джойн, нищо. Когато казахме where message.messageid по-малко от 100. Какво се случи тук? Защо това нещо не прави никакъв джойн? Да, защото гледаме само единствено меседжите. Тоест, той джойн е абсолютно малумен, който сме направили в случая. Джойнваме, но не използваме джойнатите данни. И си когато сервер е по-умен от нас, в случая е казал, няма тогава да джойнвам, защото тая таблица ти не ползваш нищо от нея. Нито имаш в WhereClause-ата, нито имаш в Select. Няма, не ти трябва джойн, няма да правя джойн. Ще ти изкарам всички меседж текстове с меседж ID по-малко от 100. Ако изтриете този джойн, резултатът ще е абсолютно същия винаги. И SQL Server го видял и оптимизирал. Ето ви пример как може да ни направи по-бърза работата в някои ситуации. А тъй като вече тук в Wire по-надолу имах работа с данни от джойнатата таблица, вече джойна няма как да не се случи и получихме този хеш матч тук. Добре, толкова за екзекюшн плановете. Ако е по-интересно, може да прочетете допълнително, има много материали в интернет за тях. Да преговорим индексите в таблиците, двата основни вида, кластеризирани и некластеризирани, и две думи за новия вид индекси, CAN индекси, които се появяват в SQL Server 2012 и по-нови версии. Първо, какво са индексите? Индексите, както знаете, освен че увеличават скоростта, с която търсим подадена колона или подадени критерии, те всъщност представляват структура от данни, отделна, обикновено, която в която съхраняваме подредени нещата, по които търсим. Тези структури от данни, обикновено дърговидни или в SQL сервера Better Beta, позволяват бързото търсене по определени критерии. Това е предимството от това да имаме индекси. Основният плюс – търсенето. Ако имаме търсене по тях, задължително те трябва да са индекси. Когато имаме foreign key колона, почти винаги тя трябва да бъде индекс, макар по дефолт това да не е така. Foreign key колоните обикновено са тези, по които джойнваме. Джойнването също означава търсене, т.е. пак имаме използване на тези индекси в таблиците. Това е плюсът. Плюсът е неоспорим. Сваля перформанса от сложност N до логаритъм N. Т.е. ако за нещо трябва да го намерим, трябва да обходим всички записи, да направим милиард обхождания. Тук, ако имаме построено дърво, вместо милиард обхождания ще направим само 30. За да намерим това, което търсим. Съответно, това е предимството. Минусите на това нещо, той е с някаква цена. Цената, която плащаме на това да имаме индекс, е първо, основното е, че за да вкараме и изтрием, променим запис, ние трябва да подредим това дърво отново. Да вкараме индекса, освен, да вкараме запис, освен където му е мястото, или да го обделим, да го делитнем, освен в там, където се намира съответния запис, трябва всеки един от индексите, които са свързани с този запис или този ред, който променяме по някакъв начин, да обдейдим и неговите индекси. Иначе те не са консистентни, смисъл от тях се губи. Другото, което е, те хабят допълнително памет. Тоест, за тази допълнителна структура от данни, която построяваме върху таблиците, ние плащаме цената, че тя трябва някъде да живее, да се съхранява, и това означава още някакво количество данни. Така че използваме индекси, когато е необходимо. Това е причината, поради която не всяка колона е индекс. Ако всяка колона беше индекс, щеше инсъртването, апдейтването и делитването да са много бавни, както ще видите, едно пример, че след малко. Подходящи са за големи таблици, където има смисъл да се индексира нещо в тях. Ако имате таблица от 100 реда, и по-добре да минете по всички 100 реда и се намерите това, което търсите,
Така или иначе, най-вероятно си консервър ще кешира тази таблица цялата и ще заради паметта. Така, индексите биват основно три типа. Тези, които са свързани с индексиране на цели редове, цели записи, са кластеризирани и некластеризирани индекси. Кластеризираните индекси означават, че в самия индекс се намират данните. Тоест, структурата от данни, която представлява индекса, в нейните листа или най-отдолу в тази структура от данни, те завършват с самите данни, с самия запис. Некластеризираните индекси са външни за оригиналните данни и в тях имаме само линкове към данните. Ще видите след малко в картинките. Третия вид индекси, column store индексите, които се появяват в SQL Server 2012, 2014 и вече 2016, са специален вид индекси, които съхраняват цяла колона на едно място. Колоните, съответно, данните се съхраняват не ред по ред, както е абсолютно стандартния дефолтен начин, а се съхраняват колона по колона. И тогава, ако вие сте направили column store-ове за колоните и кажете, дай ми message ID-то и message price-а, вие няма да минете по цялото дърво и всички данни, където може да имате огромно количество колони. Вие ще бръкнете, дай ми колоната с message ID-то, дай ми колоната с message price-а, събери ги заедно и ги върни на юзера. Тоест, ще имате много по-малко операции с хард диска или логически IO операции, ако и трябва да изпълните, когато трябва да вземете само определен брой колони. Така че ако често имате операция, която е свързана с дай ми тия две колони или дай ми тия три колони, просто ги направете на column store. Тогава ще заредите само тези данни, които са ви необходими. Ако имате 50 колони, от тях ви трябва 3, вие ще бръкнете през всички 50 колони и данни, които имате, през цялото педърво, за да извадите само тия три, които ви трябват и ги измъкнете от там. Така че column store, той не е отново някаква универсална панацея, която ни решава абсолютно всички проблеми с индексите, но когато имаме събиране на определени колони, не всички от таблицата и често правим такива заявки, може би column store индексите са полезни. Иначе се придържаме към основните кластеризирани и не кластеризирани индекси. Кластеризираните индекси са физическите записи, разпределени като B-дърво, подредени като B-дърво. Търсенето по индекса обикновено primary key индекс в това B-дърво, в този кластеризиран индекс и обикновено, тъй като всяка таблица си има някакъв primary key, поне така препоръчително да има, нейният кластеризиран индекс се явява именно primary key. Select заявките, order by заявките, всичко, което изисква събиране на някакви заявки и дърпането им, става именно през кластеризирания индекс, понеже там са действително данните ни. Казахме, препоръчва се за всяка таблица, това е ясно, да имаме primary key, той да бъде кластеризиран индекс. Така, нямаме право да имаме повече от един кластеризиран индекс в една таблица. Защо? Защото ако сложим втори кластеризиран индекс, данните ни, които се намират тук, във втория кластеризиран индекс пак трябва да имаме данните, което означава copy-paste на данните на две места. И съхраняваме двойно повече памет за едни и същи данни. И ако таблицата ни е от 10 гигабайти в някаква хубава production система голяма, ще ги имаме двойно. Няма SQL Server и ни разрешава просто на практика втори кластеризиран индекс. Така, ако интересен е случай в другия 1% от случаите, когато нямаме кластеризиран индекс и нямаме primary key, тогава данните се съхраняват в heap. Хипа също не сме го учили още, но той е пирамидална структура, при която най-отгоре се намира най-големия или най-малки елемент, зависи от структурата. Хипа, примерно, приоритетната опашка, с която също ще учим в структури данни алгоритми, е именно такъв хип. Той няма подредба, той пак е дървовидна структура, пак е нещо такова, пирамидална, само че нямаме някаква конкретна наредба в елементите. Просто знаем, че топ елемента винаги е най-отгоре и ако трябва топ елемента може да го вземем. Но от там нататък нямаме конкретна подредба. Приоритетната опашка именно разчита на този хип, за да може най-приоритетният елемент да ни го вади и винаги да избутва най-отгоре другия най-приоритетен елемент. Така, ето ви пример за кластеризиран индекс. Кластеризираният индекс в таблицата, в която имаме някакви имена. Примерно, First name-а ни е кластеризиран индекс. Това ни е primary key, first name-а на записите. B-дървото ни как изглежда? Bennett записите се намират тук. От Bennett до Carson, нали, се намират в този page. Page се нарича
такова логическо разделение на данните в големия MDF файл, който има при SQL сервера. Да. Един пейдж е примерно няколко килобайта. В този пейдж с номер 1007 се намират записите от Беннет до Карсен. А от Карсен до Смит записите се намират в 1009. От Смит нататък се намират в 1062 пейдж. Този пейдж обаче всъщност представлява под дърво, в което са разпределени примерно Беннет, Грин, Хънтър. От Беннет до Грин всички се намират тук, в пейдж 1132. И в последния пейдж, който се нарича листо в дървото, в последния пейдж се намира целият запис. Беннет, фамилията му, адреса му, родителите му, каквото се сетите, се намира целият пълния запис, целият ред физически се намира в листото на това дърво, това бе дърво. Това е кластеризирания индекс. Некластеризиран индекс е всеки друг индекс допълнително, който правим след primary key. Например, по message price преди малко направихме индекс, той стана некластеризиран индекс. Или когато търсихме, виждахме, че non-clustered беше индекси, когато търсихме по индексирания message price. Съответно, той се намира в отделна структура. Не къде се намират данните, а допълнително дърво, което се построява и се държи пак в някакъв пейдж, някакъв пейджове, пак се държи в MDF файла, но той в крайна сметка в неговите листа няма истинските данни. Той има линк към данните, адреса към оригиналните данни. Съответно, той с какво ни помага? Ами бързо търсим по този индекс, по който той се направил, по който сме го направили, след което ни дава списък от записите, които искаме да изкараме и после с тия записи правихме какво? Key lookup. Нали? Спомнете си преди малко, където си бяхме направили message price ни беше индекс и после когато търсихме по message price, ето тук, ако още останам индекса, ако не сме го изтрили, така, execution plan какво беше? Index seek по message price индекса, не non-clustered, понеже външна структура, след което, понеже външна структура, трябваше да направим key lookup за всеки намерен запис, за да дръпнем от кластеризирания индекс, където са реално данните, ония данни, които сме си харесали. Примерно тия 4. Тук ги взимаме какъв е адреса им, а в key lookup-а за всеки от тия данни, ставяме nested loop, всеки от тия данни, които сме взели, for each, бъркаме тук. Съответно и ги изваждаме и накрая ги връщаме. И това е бързо. Така. Ето ви пример за некластеризиран индекс. Отново в случая primary key ни е ID-то примерно на хората, а индекса ни е по името им този път. Ето, Беннет, Карсен и така нататък търсим, да кажем, Хънтър. Къде се намира Хънтър? Хънтър е между Карсен и Смит. Значи го търсим в пейдж 1009. Карсен се намира на кой си запис, обаче пък примерно Хънтър, всъщност Хънтър е H. Почнем от начало. Хънтър. Хънтър е между Беннет и Карсен. Търсим го тук. Хънтър, намерихме го Хънтър, идваме тук. Всичко след Хънтър е тук, значи на този пейдж. Ето го Хънтър. В листото, значи дървото приключва тук. В листото на дървото с некластеризиран индекс имам адрес до пейдж и запис, който да бръкне и да взема в случая Хънтър. Хънтър се намира в 1307 пейдж. Това нещо тук вече е key lookup. Тук съм взел адреса му с индекс ИКа, взел съм ето това нещо. От тук нататък втората ми операция key lookup, да намеря в пейдж 1307, запис 1. Намирам пейдж 1307, запис 1 ми е Хънтър. Това нещо е от кластеризиран индекс. Това е друга структура данни. Това бедърво ми е некластеризирания, това примерно ми е в подредените данни в кластеризирания индекс. И рано key lookup-а с всичките строкички, които виждате тук. Така. Това е разликата основната. Clustered индекс е primary key и данните си в него некластеризиран индекс. В него накрая се намира просто адреса към данните, които са в друга структура данни в базата, в таблиците. Така. Има още един тип индекси, които са малко по-специални. Това са така наречените full text индекси. Full text индексите ни позволяват да търсим интелигентно да търсим в текстове. Ако ние си направим индекс по name-а, ние можем да търсим тук по самия name някакъв конкретен запис. Когато обаче направим full text индекс,
ние можем да търсим в огромно количество текст, например в форум постовете, съдържанието на форум постовете, да търсим някаква конкретна дума из цялото това нещо. И да го направим много бързо. Full text индексите хващат текста, примерно някакъв текст, съм текст, 1, 2, 3, и от този текст изкарват записите, всяка една дума отделно. Примерно, съм влиза в една таблица, специална текст, в full text индекса влиза и 1, 2, 3 влиза. И 1, 3, 2, сета. И те сочат тези записи към това нещо. Ако някой ден влезе, примерно, съм, нов запис в full text индекса, тогава съм ще сочи и към този запис. И когато аз търся с full text search-а, аз обикновено търся по цели думи. И казвам, искам всички записи, които съдържат съм. Бърка се в индекса, индекса си намира думата съм, която е индексирана и знае кои са двата записа, които се съдържат, в които се съдържа съм. И просто извръща директно записите. Това прави full text search. Освен това, е достатъчно хитър да каже, примерно, ако някой търси текст с, т.е. имам текст тук, но ако някой, примерно, сте го настроили самия индекс, някой ви каже, намери ми всички записи, в които се намират думата текст, ще ви върне пак това. Защото знае, че това е, примерно, plural думата на текст. И понеже знае, че текст и текст са свързани по някакъв начин, ще ви върне пак този запис. Тоест, хитро търсе, ако си отпусвате, разбира се, ако не искате дефолтното, ако искате, може да се ползвате дефолтното. Но ако, примерно, имате... примерно, хитро е да се сети за думата color, ако търсите, а някъде имате записа color, както го пишат, примерно, в Великобритания, тогава, ако търсите това и това, ще ви намери ни същи записи. Просто, защото е хитро. И много други такива неща, съответно, можете да си донастроите. Сега, аз лично ви препоръчвам за големи текстове да използвате. Full text индекса не е най-перфектния. Ние ползваме в студентската система, където търсите в форум постовете, ползваме Elasticsearch. Elasticsearch е специален сервис допълнителен, в който набутваме абсолютно всички текстове, които имаме и после той ни връща само индексите на записите, когато ни потрябва някой форум пост. Вие като напишете, даже освен всичко друго, Elasticsearch, както и може би Full Text Search, поддържат изрази. Примерно, аз мога да кажа, искам всички думи, в които имам примерно нещо и ешо. Примерно пешо. Нещо и ешо. Всичко, което започва с нещо и завършва на ешо като дума, ще ми бъде намерено. Мога да кажа и не искам да се съдържа думата хумор. Примерно. И тогава ще ми върне всички записи, които завършват, имат думи, които завършват на ешо и няма думата хумор в тях. Такива неща се поддържат в случая от Elasticsearch. Можете да си направите и в full text индексите подобни изрази. Така, кога да добавим индекс всъщност? Отговор на този въпрос е, когато имаме много търсения по определена колона. Ако искаме бърз достъп по тази колона, бързи заявки да правим, индексът ще ни свърши работа. Ако искаме да търсим, да джойваме и така нататък, трябва да направим индекси. Foreign key-овете задължително трябва да са индекси, стига, разбира се, да ги използваме често. Ако ни трябва търсене на големи таблици бързо или трябва определени колони само, ще използваме, да кажем, count store индекси. Всяка таблица трябва да си има clustered index, т.е. да си има primary key задължително и foreign key-овете е хубаво, предпочитано да са неклъстеризирани индекси. Колко индекса да направим, ами зависи от базата. Повече индекси, по-бавни insert update и заявки, по-бързи select. Тук въпросът е малко въпрос на умение, знания. Индекси се слагат обикновено, изведете статистика примерно, вижте кои заявки са най-бавни и кои най-често се изпълняват, те са хубави кандидати за индекси. Оттам нататък всичко е, всеки следващ индекс е прекален. Допълнително ще ви добавя overhead към другите заявки, което е бавно. Друго нещо, което трябва да се вземе предвид, когато се решава много или малко индекси да имаме, е типа на системата, с която работим.
типа на базата. Има два типа бази. Първият е най-разпространеният тип, който и кой, каквито ние ще правим, и примерно студентската система е такава, това са OLTP базите. OLTP базите са бази, по които имате непрекъснато летят някакви данни, записват се, влизат нови записи, изтриват се записи, апдейтват се, селектват се, т.е. имате много insert, update и delete заявки, освен селекта. Такива са студентската система, всеки сайт новинарски, примерно, новинарските не толкова, но всеки сайт, който напрекъсто случват някакви неща, създава се ново съдържание и ново съдържание. В такива ситуации имаме много insert, update и delete заявки и съответно много и select заявки. Това са и най-често най-разпространените бази данни. Обаче има един друг поглед върху базите данни, това са OLAP базите, т.е. Online Analytical Processing. Такива бази данни наричаме още Data Warehouse бази. Пример за такива са, да кажем, всички бази, от които изкарвате някакви репорти. Такива бази са, да кажем, през нощта МТЛ, когато събира абсолютно всички записи на телефонни разговори, той ги премества в една, копира ги в една такава OLAP база данни. Съответно в нея всички тези записи, оттам нататък повече insert, update и delete в тази база не се правят и почват анализите. Колко пъти, примерно, колко SMS са се пратили днес, колко разговора, колко пъти сме изкарали какви си разговори, почват едни анализи. При тях, при тези Data Warehouse бази данни, където непрекъснато се правят такива анализи, при тях трябва да имаме много индекси. Примерно, всички продажби на компанията трябва да се преместят в една такава Data Warehouse база и да почнат анализи. Колко нови клиента са дошли, колко са се отказали, колко са си купили новия продукт, колко, примерно, да им се обадим, да ги наспамим и така нататък. Всички тези неща се правят като репорти в такива Data Warehouse бази. И това е цял бизнес Data Warehouse базите, като има специални бази, които правят още това. SQL Server Enterprise Edition също поддържа доста добри такива Data Warehouse бази, съответно с по-оптимизирани за анализ. Но това, което ние правим основно, не трябва да прекаляваме с индексите, са нашите OLTP бази данни, които са си нормалните приложения, където си имате почти непрекъснато писане и четене от данните. Така, още едно нещо, което трябва да разгледаме, това е Fill Factor. Fill Factor е, видяхте тези пейджове преди малко, тези пейджове се пълнят с данни, те не винаги са пълни на 100%. В тези пейджове, защо се прави така по пейджове, защо не винаги са пълни на 100%? Ами когато влезе в запис, той трябва някъде да се сложи. Ако няма къде да се сложи, почва едно сплитване на тези пейджове. Ако тук прямо пейджа ми е пълен, какво ще стане, когато влезе нов запис в него? Той трябва да влезе някъде, бе дървото ще го пъхне тук. Какво се случва тогава? Ами този пейдж се сплитва на два пейджа, първата половина и втората половина от записите и тук се намира вече място, къде да влезе новия запис. Съответно. Ако ние обаче предварително си кажем, не искам всеки път пейджовете ми да са на 100%, искам да се примам на 75%, тогава винаги ще бъде предвидено в пейджовете, ние имаме някакви записи и ще бъдат предвидени 25%, които да седят и да чакат някакви нови записи да влезат. Което означава 33% повече памет, която ще вземем на хард диска, но пък означава и по-бързи инсърти, когато влезат нови записи. Този Fill Factor се контролира. Можете да си съответно, ето тук ако отидем на индексите, така, индексите вече във всеки индекс може да му кажете прямо на primary key, колко да му е Fill Factor. Storage, ми изложи само че къде е. Може да го настроите Fill Factor, да му кажете каква конкретна стойност да бъде, за да може да има някакъв буфер, в който да се записват данните. Малък Fill Factor също е лошо, защото означава примерно голямо количество хард диск пространство, пък малко запълнени данни и означава бъркане в много повече пейджове, за да намерите някакви данни. Сега няколко бързи дема с индексите, които важно обаче важно да знаем. Първо, ще работим с AdventureWorks таблицата.
така. И правим някаква заявка. Взимаме нещо по National ID Number. Така, включваме си, разбира се, execution плана. Така, и гледаме какво се случва. Index Scan и Key Lookup. Така. След което си правим некластеризиран индекс по по hire date и marshal status. Така. Направихме го и след това дърпаме абсолютно същия запис по номер. Така. Какво се случи? Тази удивителна също каква е. Айде стрим индекса и да видим. Ако пуснем тази заявка първата, която взима National ID, hire date и marshal status, без да имаме индекс по тях, какво ми казва тук? Пак имам удивително. Какво правим тук? Правим заявка, в която правим първо индекс CAM, после правим key lookup, за да дърпнем данните. Тоест, правим веднъж обикаляме, за да намерим записите, които ни трябват по National ID number. След това бъркаме, за да извадим абсолютно всички записи, които ни трябват от кластеризирания индекс. Така. Ако създадем индекс, забържете, индекса е троен индекс. Индекса е по National ID number, hire date и marshal status. Можем да имаме в SQL сервера индекс по няколко колони. В случая, индекса го правим по National ID, hard date и marshal status. Защо го правим по тия три колони? Ами защото знаем, че тази заявка е изключително важна за нас и много често я правим в нашето web приложение, примерно. И тъй като в този индекс, в момента, в това better vault, ще бъдат разположени данни за National ID number, за hard date и за marshal status, и търсенето и по това, и по това, и по това, и дърпането на тези три данни, след като този индекс съществува, забележете колко по-бързо става. Имаме един единствен индекс CAM на един индекс и това е нов индекс, който ние си направихме. Тоест, директно дърпаме от нашия нов индекс, всички изходни резултати, които ни трябва да се намират в индекса, т.е. не трябва да бъркаме на друго място, а предиката се изпълнява също върху индекса, въобще цялата ни, всичките ни данни се намират на едно място. И трите. И това, по което търсим, и трите неща в Select. Така, обаче продължаваме да имаме удивително. Защо? Хубав въпрос. Пускаме, за да видим в клиент статистиките, само да изтрием кеша. Така или иначе, така или иначе виждаме, че имаме тази удивителна. Откъде идва тази? Опа. Откъде идва тази удивителна тук? Тук. И защо е удивително? Нещо е преценил, че не правим като хората. Нещо се случва. Истината е, че, както казахме по-рано в презентацията, едно от важните неща е да си спазваме типа данни. Да избираме правилния тип данни и в заявката също да избираме правилния тип данни. Ако отворим в AdventureWorks таблицата employee, humanresources.employee, и видим нейните индекси, т.е. нейните колони по-скоро, ще забележим, че National ID number е nvarchar, а ние го търсим като integer. Тоест, понеже имаме несъвместимост в типа данни, се получава едно конвертиране, което е лошо и бавно. Ако напишем абсолютно същата заявка, но си спазим типа данни правилен, съответно, нямаме удивителната и заявката продължава да си работи коректно и бързо. И да си използва правилния, съответно, индекс. А тъй като това е nvarchar, бихме могли да допълнително да кажем това е n, т.е. това е юникодски стринг с този n отпред и да получим, дори няма да видим голяма разлика, някакви много малки части, но няма да имаме конвертиране в търсенето по индекс. Така, дропваме индекса. Що не може? Нямам permission. Хубава работа.
Добре? Значи търсенето по integer, даже тия неща може дебъг на заявки, а никога не съм правил, честно казвам. А така, избираме си пак базата, пускаме си заявката, търсим по integer, имаме си вече индекса и забелязваме conversion-а, който се случва в, даже може би в селекта, conversion-а, който се случва, когато трябва да изберем данните. Тук. Ето, convert implicit, това е лошо. Конвертираме всички national ID number към integer. Всички стрингове, нали знаем конвертирането на стринг към integer как се прави. Почваме с символ по символ, да умножаваме по 10 и да взимаме с чарове. Тук това нещо го прави за абсолютно всички записи, които имаме в Human Resources Employee, колоната National ID Number. Ако са милиарди, милиони, сега не знам колко са, но ако са милиарди, това нещо ще е бавно. Ако спазим, както ви показах, типа, никакво конвертиране няма да се получи, в execution плана директно сравняваме, без конвертиране, правилния обект, който ни е получен. Така. Ето ви няколко заявки, които може да приложите за индексите. Първата заявка, тъй като индексите, между другото, както и данните, могат да бъдат фрагментирани, т.е. могат да бъдат пръснати по различните места и по различните page table. Ако искаме да видим всички индекси, които имаме и колко фрагментирани са те, можем да пуснем тази заявка. И ето тук пише примерно, primary key на transaction history архива е 100% фрагментирана, пръсната. Тези тук индекси също са доста фрагментирани. Тоест, работата с тях е една идея по-бавна, защото са пръснати на различни места и трябва повече хард диск операции. За да дефрагментираме един хард диск, да дефрагментираме един индекс, го ребилдваме. След като ребилднем индекса, съответно, той се подрежда, пренарежда се цялото B-дърво, създава се цялото от начало и вече после фрагментацията му намалява до 0, примерно тези неща с 0 фрагментация. Така, друго, ето тази заявка може да ви е полезна, аз ще ви оставя после в GitHub да си ги ползвате. Тази втората заявка ние използваме, когато искаме да видим има ли индекс, който сме направили, обаче не го ползваме. Сега не знам тук дали има такъв, а има доста. Тези индекси съществуват, но никой никога не ги е ползвал, според статистиките, съответно. И тук вече може да се замислите, ако статистиките не са и били изчиствани, а базата е била ползвана дълго време и все пак има няколко индекси, които не се ползват, всъщност трябва ли действително тези индекси. Явно в нито един execution план не са влизали тези индекси. И още една много хубава и дълга заявка, която бърка в системните данни, която намира лоши индекси. Т.е. индекси, в които имаме повече писане, отколкото четене. Това е лош индекс, нали? Имаме много инсерти или апдейти или делити, обаче този индекс не сме го ползвали почти. Имаме повече писане, отколкото четене от индекса. Това е абсолютно излишен индекс, който ни бави, не ни помага. Ние нямаме случай такъв, защото тия бази не сме ги ползвали въобще, но това може в production база да ви покаже някакви индекси, които са потенциални индекси за изтриване. Така. Друго. Ако дизейблнете някой индекс, да кажем в PerformanceDB, таблицата, Messages, ето този индекс, който си направихме по Message Price, мога да го дизейблна, примерно. Мога да го кажа, ти не си, само да го бъркам къде беше, или, айде да го потърсим. Ако го дизейблнете този индекс, той продължава да съществува като индекс, като запис и като нещо, което може като някакъв обект в базата данни, но реално не работи и не се ползва. Само че къде се дизейблваше? Добре, идеята ми е, че ако го дизейблнете, ето го дизейбл, той е сложил в менюто. Ако го дизейблнете, току-що го дизейблнах, няма да видите никаква разлика в картинката тук. Няма да разбере, че този индекс е дизейблнат. И ако някой дошъл и си е играл нещо да си enable, disable индекси и не е видял и не е забрал после, т.е. е забрал после да ги пусне, тогава вие няма това да го видите тук графично. Т.е. ще видите, имам индекс, защо не търся по индекс, къде ми е индекса в
заявката, нали, защо не търся по него. Няма как да разберете. И затова е тази заявка, мога да ви помогне да ви покаже изтритите индекси, обаче трябва да е в правилната DBO, примерно точка messages. И да ви покажа кои от индексите са били изтрити в нашата Performance DB база данни. Избираме тази явка, е изпълняна и тук ми показва ето този и този индекс имаш, а пък всъщност този е бил disabled. И какво правим? Идваме и казваме rebuild първо и после enable. Има някъде enable, не го знам къде и ще ми го показвам. Както и да е. Идеята е, че после този индекс трябва да си го ребилднете, за да направите на много бедър работа, тъй като той изпуснал промените, които са се случили и да си го enableнете после. Така, още малко неща свързани с индексите, доколкото имаме време още. Така. Това ще го пропуснем. Така, много хубаво демо. Какво става, когато има много индекси? Правим си, използваме TempDB. Правим си в TempDB системната база. После го изтрием. Правим си една таблица First Index. Така, ето тя се появява. И вкарваме в нея някакви записи. Така. Вкарахме 100 000 записи с тази явка тук. След което какво правим? Айде да потърсим нещо в тази таблица. Примерно е това Select. Ето, намираме си записите. 2000 колко записа, супер бързо. Намерихме. Сега, значи тази заявка, която виждате тук, даже ще е cross-joined, тази заявка минава за 100 000 записа за отрицателно време, за подсекунда. Изчистваме всички записи и създаваме 10 индекс. Индекс по first index, по first name, last name, city, всички възможни записи, които всички колони, които имаме, правим индекс. Защото си казваме, брей, индекс е хубаво нещо, дайте го ползваме навсякъде, за да ни е бързо всичко. Така, изтриваме всичко, вкараме отново 100 милиона записа, това е същата заявка, просто написана и тук. Вижте за колко време се вкарват 100 000 записа. Още тече време. 6 секунди с тези индекси аз вкарах 100 000 записа. Ако разкарам таблицата, т.е. изтрия таблицата и я създам наново, и вкарам на ново данните, вижте колко бързо, за под секунда се вкарах. След като вкарах индексите, вкарването на новите данни ми отне 6 секунди. Чето говорим за под секунда, поне 6 пъти по-бавно с новото индекси. Просто за всеки нов запис, който вкараме, трябва да апдейтваме на нови и на ново BetterBet-та, за да са актуални и да ги съответно балансираме. Защото BetterBot, освен че трябва да вкараме нещата на правилното място, те трябва да са балансирани, за да може търсенето да е хубаво. Не може, ако всичките ви записи са примерно с Атанас, не може BetterBot ви, за да намерите Атанас, всичките 1 милион записа на Атанас, да всеки път обикаляте е така. Трябва да го балансират. BetterBot ще каже така, аха, аз забелязвам, че имаш само Атанасовци. Добре. Атанас, примерно, тук, Атанаска, тук, Атанашчо, тук и така нататък. И съответно ще балансира дървото с атата в корена. Това е балансирано дърво. Алтернативата, ако не ги балансира хубаво, просто ги разпределя някакси интерполационно, винаги ще атата ще са ето тук. И ако имаме само ата, няма да може да се възползвам от търсенето и винаги ще е бавно. Така че балансирането на дървото също е част от операцията, която отнема доста време. Добре, стига толкова дема. Няколко техники набързо, които може да използвате, няма да ги демонстрираме. Има ги като тема, може да си ги видите вкъщи. Кеширане на резултатите. Много често използвам подход, с който не само при базите данни, ами и при въобще приложения, които съхраняват или използват някакви данни, подхода може да го използвам. Кеширането означава веднъж, когато сме направили някоя сметка или сме изкарали някакви данни, сме джойнали 10 таблици да изкараме няколко реда, веднъж като сме го направили, това нещо да го запишем някъде, да го кешираме, това означава.
И втори път, когато някой ги поиска, директно го извадим от кеша. Ако го няма в кеша, да го направим. Но ако го има в кеша, директно да го вземем. Lazy initialization. Две думи. В web приложенията кешинг може да бъде също на много нива. Може да използвате паметта, за да кеширате резултат от базата данни. Може да използвате паметта, за да кеширате цели страници. Да генерира някаква страница, резултата, целия HTML, може да го кеширате и после директно да го връщате, когато се наложи. Например, в студентската система, какво кеширане правим? Ами, тия неща на началната страница се кешират. Това нещо се кешира. Не може всеки път, когато някой реши да отвори началната страница, да взимаме най-актуалните форум постове и всеки път да бъркаме да питаме YouTube и ами дай видеята за всеки един от вас. Няма как да стане, защото YouTube накрая ще ни банне и ще каже спри да ми правиш заявки. И тук се ползва кешира, понеже това е операция свързана с данни, но е бавна операция. Трябва да питаме YouTube апито, дай ми всички видеа от този канал, топ 6 ми сортирай по най-актуални. Дай ми картинките им и заглавията им и така нататък, някаква служебна информация. Правим го веднъж, след половин час пак го правим. След половин час пак го правим, за да е актуално. Но не на всяка заявка, която вие направите, да се прави това нещо, понеже това е бавна заявка. Бавна е от YouTube. Примерно най-нови блог постове. Тук бъркаме по разни блогове, техните RSS и правим web заявки. Също това нещо се кешира. Бавна операция се кешира. BG Coder, ако не се лъжа, кешираше списъка с submit-и. Ще ви изложа дали е така. Или списъка с състезания или нещо въобще, което всеки път преглеждате често или рефрешвате много, се кешира в някакви моменти, за да се свали натоварването от сървъра. Може кеширането да е за 5 секунди, хем да е максимално актуални данните, но в тия 5 секунди може 1000 човека да направят заявка. Аз, ако си спестя 1000 бъркания от базата данни и плащам цената 5 секунди да не са ми актуални данните, що не, нали? Ако това нещо ми дигне много перформанс. Така че кеширането се използва в много такива ситуации. Ние ще имаме цяла лекция за кеширане в ASP.NET и там ще видите различните неща, които може да кешираме. Може да кешираме различни компоненти от страницата, цялата страница, данните от цикла, от антифреймворка, които взимаме и така нататък. В цикла кеширането означава да си направим таблица и в тази таблица да вкараме резултата от сложната заявка. Обикновено заявката е Select, не обикновено, ми винаги е Select. Правим тази сложна заявка, взимаме данните и директно ги инсъртваме в кеширащата таблица. И оттам нататък бъркаме в нея. И съответно се усеща, че взимането на данни ще бъде бързо. Няма да правим таблица да кешираме. Схванахте идеята. Заявките за правенето на таблица и кеширането ги има в демата. Partitioning е друг подход, който може да използваме, който вече е на ниво SQL Server. Partitioning означава да разделим, да отделим физически данните едни от други. Тоест, ако пример ще ви дам от реалния свят, Gmail прави partitioning на имейлите ви. Ако вие примерно сте и вашия юзър в Gmail започва с A, вие се намирате на един сервер. Ако започва с B, се намирате на друг сервер. Ако започва с Z, се намирате на трети сервер. И ако когато вие се логвате, вместо Google да бърка в един сервер и всичките заявки да влизат в този сервер и в този лод баланса, Google прави така. Окей, ти почва с Z, значи на шестия шкаф с сервери, третия сервер е твоя акаунт. Там са ти твоите имейли и там са ти информацията за акаунта. Него ще питаме за теб. Този partitioning или load balancing, който се случва, помага да разпределим натоварването по някакъв естествен начин между отделните сървъри. В случая в MySQL и в SQL Server можем да направим също partitioning по данни, като да разделим самите данни физически отделно едни от други. Могат да са в различни хард дискове, понеже два хард диска, които работят паралелно, те работят независимо едни от други и все едно работим двойно по-бързо. Ако ги разделим на отделни сървъри или на отделни инстанции, също можем да получим такъв партичник. Това, разбира се, прави, когато има огромно количество данни и трябва по някакъв начин да ги разпределим. Можем да ги разпределим примерно по региони. Ако вие сте от, примерно, щата Илинойс, за вас ще се бъркне в този сервер или в този файл, или в тази инстанция на SQL сервера. Може по друг критерий, може по рейндж. Вашите телефонни разговори от януари и февруари се намират на този файл.
от март и април в този файл. И ако някой, примерно, ако ви искате разпечатка от март, няма да занимаваме целият един общ сървър или всички данни да четем и да обхождаме. Директно ще кажем, аха, ти искаш твоята, примерно, разпечатка за телефонните разговори от март. Ето този сървър сега ще обработи заявката, ще бръкнем в него и само той се занимава с вас. Може и друг партишник, ако нямате хубав рейндж, може да направите хеш партишник. Ако имате хубава хеш функция, хеш функцията, тук вече както и хеш таблиците, ако ви е хубава хеш функцията, ще имате хубаво разпределение по рейнджовете. Тук е горе-долу равномерно, защото в 2 месеца разговорите, те 2 месеца са горе-долу колкото в тия 2 месеца и в тия 2 месеца. Най-много ще са тук, защото има по 31 дена, но това не е толкова важно случай. Ако хеш функцията обаче не ви е хубава, може всичките ви данни да попаднат в първата таблица и само там да търсите. Или в първия файл, или първия хард диск, или първия сървър. Само. Ето ви пример. Всички ордери, които са направени към нашата фирма по дати, може да ги разпръснем по някакъв ренч в януари, февруари и декември, примерно, отделни такива физически места, които се разпределят. Защо е важно да се отделно физически? За да може да се възползваме от перформанс. Перформанс гена, който ще получим. Ако са отделни хард дискове, ще работят паралелно. Който иска от януари и който иска от февруари, няма да се кара за ресурси. Директно ще си работят с правилните данни. Проблема тук, т.е. минуса на това е, защото всяко нещо си има някакви минуси, минуса на това е, че ако ви трябва всички записи, трябва да бръкнете в 3 или в случая 12 отделни места, 12 отделни файла, 12 отделни хард диска, 12 отделни сървъра, трябва да занимавате, за да ви върнат списъка с всички данни. Ако аз кажа, искам всички данни от сумата на данните от цялата година, нещо толкова просто като Select Count звезда, примерно, Select Count-а ще бръкне на 12 места. Това е минусът. Но пък Select, примерно всички записи от февруари, ще ви получите веднага, бързо и независимо. Така че това обикновено се използва за някакви репорти, списъки от телефонните разговори, sales неща, ордери и така нататък. Или неща, които работят независимо. Сега, ако на Google им трябва списък от всички имейли, които някога се пращали, сигурно ще бръкнат във всички сервери и ще ги питат колко данни се съхраняват. Но най-общо, вие когато използвате Google или хората, които ползват Google, най-често го ползват за техния си акаунт, само техния си. И всички заявки, които вие правите, те се директно насочват към сървъра, който се намира вашата поща, грубо казвам. Ето и пример за партишнване в MySQL. Имате вградено партишнване с partition by hash. Съответно, казвате по хеш от автор ID-то, някаква автоматична хеш функция по интегера, в 5 partition ми ги разпредели. И това нещо после ще ви ги направя в 5 отделни partition. Може да си направите в partition по рейнджове. Примерно, искам от преди 90-та година в един partition. Примерно, ако отидете в NAP или не в NAP, например някъде да си плащате нещо или да си изкарате някакви справки, ако хубаво им е направена системата на държавната администрация, като въведете ЕГН-то 9006, ти си 90-та година, примерно. Окей, значи, за тебе ще търси в този сервер или в тази таблица. И всички данни, които се съхраняват за вас, ще бъдат на едно място в този сервер. Когато вие правите някакви заявки, SQL сервера е хитър и ще се сети, че трябва да се бръкне в нулевия партишън. Той тия неща ги знае. Вие му ги дефинирате тук и той примерно тръгва и ако искате всички, примерно искам всички юзери с година 89-та, той казва, 89-та, това го знам. Това е в нулевия партишън, защото там се намират всички годините под 90. Значи ще пипам само тук, което пък допълнително намалява в пъти данните, с които ще трябва да обработите, за да вземете записите, които ви трябва. Добре, въпроси по DTBS Performance имате ли?